31. Предстоящ сблъсък с този къс. Но Луба замълча, вдигна поглед от данните на скенера, погледна ни, както се бяхме струпали около машината. С какво? Попита дребосъчка. С друг къс, отвърна Нолуба. Никога не съм виждала подобно нещо. Късът напредва толкова бързо. Скенерът показва, че сблъсъкът предстои след половин час. Двамата с чет се спогледахме. Той беше мрачен, последния път устремил се към нас къс напълно унищожи онзи, на който бяхме. Всички в корабите, готови за евакуация, нареди дребосъчка. Капитане, заговори на Луба. Пет от корабите са отделени за поддръжка за предстоящата атака. Можем да ги вдигнем във въздуха, но за половин час. Освен това, ако изоставим базата, ще изгубим екипировката, резервните части, диагностиката. Ангели небесни. Докато се готвехме от деве за партито, наземните екипи се бяха заели с задачите си, предполагаха, че имат три дни, за да доизпипат изтребителите за нападението. Въпреки това се евакуирайте, настоя дребосъчка. Просто за всеки случай. Освен това, но луба. Обадих се аз, изпрати данните от скенера до моя кораб. Какво? Защо? Направи го. Повиши глас и се втурнах към Мембот последвана отчет. Метнах се на крилото, след това помогнах на Чет. Мбот отвори кокпита и ние скочихме вътре, а той включи таблото. Получавам данни от скенера, уведоми ме той. О, Боже, лоша работа! Пресметни, казах. Можем ли да направим нещо? Пресмятам. Приближаващият е значително по-малък. Остриетата имат достъп до 6 светлинни копия за маневриране на корабите. Група фигури се показа на екрана ми. Готово, съобщи той. Има време. Едва. Да вдигнем целия къс, който напредва към нас ли, попита Чет, докато четеше инструкциите. Дръско и възможно, отвърна Ембот. Единствено, ако се задействаш бързо с пенса. Знам, че се наслади на последния сблъсък, но... Изправих се и се разкрещях към дребосъчка, когато тя профучаваше наблизо. Предлагам друга възможност, дребосъчке. Тя спря, и ме погледна. Аз и още пет други, кораба теглим със светлинни копия, обясних. Така ще изместим прииждащия къс нагоре, колкото да ни пропусне. Само, че трябва да действаме бързо. Тя не се поколеба нито за миг. Изкрещя всички да продължат с евакуацията, но организира малък екип, който да изпълни плана на Ембот. Аз се настаних в кокпита и погледнах към чет. Никога ли не си виждал подобно нещо преди онзи пръв път? Никога, отвърна той, и си сложи шлема. А сега ни се случва за втори път. Аха, помниш ли, че от 9 казах, че никак не се притеснявам, че грубокопачите знаят къде се намираме? Помня. Престори се, че вместо това съм казала нещо интелигентно. Ще се постарая. За няколко минути дребосъчка беше подготвила екип, който да поведа. Включително и тя с мощната сувалка. За щастие, тези кораби вече имаха монтирани светлинни копия за тегляне на други, които бяха блокирани от деструкторен огън. Към тези координати и приближаващия къс, наредих и предадох инструкциите на МБОТ и цифрите на дисплеите им. Закачете светлинните копия за подемния камък и бъдете готови да вдигате. Пек поткани всички. Те започнаха да излитат, но не с бързината, с която ми се искаше. Мислех, че ще са по-оплашени. Отбеляза МБОТ. Тук човек лесно свиква с удобствата, отвърна чет. Особено ако се застоиш на едно място. Следвах инструкциите, които Ембот подаваше, отправих се към приближаващия къс. Моят кораб беше по-бърз, затова заех позиция в края на къса, където той посочи. Този също, както предишния, беше гол. Просто солиден камък. Беше малък, стегнат и определено бърз, също като куршум. Уеднаквих скоростта си с къса, и изстрелях светлинното копие към камъка. Другите кораби последваха примера ми, когато пристигнаха. По-малко от 15 минути до сблъсъка. Отбеляза чет, докато наблюдаваше часовника, който М-бот показа на дисплея и останалите показатели. На косъм сме. Всички на място, казах, когато последният кораб изстреля светлинното си копие. Всички трябва да теглите нагоре, обясни м Едновременно, с еднаква сила изпращам и инструкции на останалите, същите както при теб. Кимнах и насочи кораба нагоре, а бустерите надолу. Подемният ми пръстен се завъртя автоматично, така че да сочи надолу. Внимателно предупреди Ембот, докато заемах позиция. Първоначално с по-малка сила и не подавай много мощност към бустерите. Рискуваш да изтласкаш къса надолу, да се получи обратен ефект сграбчих лоста, отказах да послушам инстинктите си, които крещяха да включа на свръхскорост. Вместо това, задействах бавно бустера до нивата, които ем бот посочи. Струваше ми се, че не постигам нищо, че нищо не се променя. През всичкото това време гласът на М-бот звучеше спокойно. Отпусни малко. Точно така. Изпращаше същите инструкции до другите пилоти. Погледнах монитора, Наблюдавах как се приближаваме все повече и повече до базата на остриетата. Докато едва се вдигнахме над хълма, колкото да не ударим по стройките. Закачихме обаче короните на няколко дървета. Въздъхнах дълбоко, а ембот изпрати нареждане до всички едновременно да изключим мощността и след това да освободим светлинните копия. Аз изпълних, след това забавих във въздуха оставих къса куршум да се понесе настрани. Без нашата намеса, той се спусна. Няколко минути по-късно се сблъска с следващия къс, който се изпречи на пътя му. И двата бяха направени от скали, и щом се удариха, камъкът се смаза, издусе като предниците на изтребители, които бях виждала след удар. Звукът беше неописуем. Докато чаках във въздуха и наблюдавах, дребосъчка долетя при мен със совалката си. Не бях виждала подобно нещо. Обади се тя по частния канал, направо глуденс. Сега обаче, след като сме в безопасност, ми е много интересно да наблюдавам. Имам чувството, че няма да ми се отвори друга подобна възможност. Бях сигурна, че за повечето е така. Дребосъчки, казах. Трябва да изтеглим нападението над твърдина. Защо? попита тя. Да си стоим и да чакаме е все едно да изкушаваме съдбата. Никъде се променя по опасен начин. Освен това, аз ставам твърде самодоволна. Искам да продължа напред. Добре, добре. Хич, не ми пробутвай такива тидос. Може пък да изтеглим времето. Късовете, които се сблъскаха, се пръснаха на безброй парчета по демен камък. Най-големите останаха заедно, споени в центъра, докато по-малките се понесоха свободно, също като огромни шрапнели. Да ти кажа, подхвърли разсеяно дребосъчка. Имам чувството, че никъде просто реши да ни убие. Тя се разсмя, и в звука долових напрежение. Да нападнем твърдина утре, предложих. Ако чакаме, само ще дадем на върховенството шанс да забележи, че се събираме и подготвяме нещо. Ние сме готови да го направим. Дребосъчка мълча известно време, но аз не можах да преценя какво мисли по езика на тялото, тъй като бяхме в отделни кораби. Опитах се да приближа моя напред, за да погледна през капака й. Дребосъчке, повиках я. Добре, трябва да побързаме, за да стегнем самолетите и да подготвим нужното в последната минута. Ако смогнем, тогава, да, утре, ще съобщя на лидерите на останалите фракции. 32. На следващата сутрин се събудих изпълнена с нетърпение и вълнение. Бях потърсила набързо Джорген, за да му съобщя какво съм дочула във връзка с грубокопачите и уинзик. Не останах дълго с него. Знаех, че повечето от екипа ще работят през нощта по корабите. На пилотите беше наредено да се наспят добре, за това се насилих да изпълня. Хангарът вече кипеше, когато влязох. Членовете на наземните екипи все още се стрелкаха напред и назад. Според големия часовник, който дребосъчка беше сложила, имахме два часа до заминаването, а все още работата беше много. От дома щях да оставя приготовленията на професионалистите, само че при остриетата не ставаше така. Забързах към кораба на М-бот, където работеше Нолуба. Тя преглеждаше бустерите и тък му поставяше капака на единия. Втурнах се да й помогна и ми хрумна, че това е шансът да направя нещо, за което мислех от известно време. Нолуба! Започнах. Ами! Искам да ти се извиня. Да ми се извиниш ли, пумпъл? Попита тя и замахна с едната ръка, описа широк кръг, нещо, което мислех, че е начинът ти да покаже спокойствие. Ти се реваншира за кражбата на кораба. Не става въпрос за това, отвърнах. Говоря за начина, по който се отнасях към теб, когато дойдох. Аз май бях твърде рязка с теб. А, да, отвърна Нолуба, като използва бор машина, да завинти болтовете на капака. Да, забелязах. Реших, че това е проява на обичайната ти човешка агресия. Имаше нещо повече, признах. Нали научи за миналото ми? Боец за свобода, отвърна тя. От човешка планета. Да, потвърдих. Повечето от тъмничарите ни бяха варвакс, въпреки че ние ги наричахме креляни. Ами, виж така и не преодолях това. Въпреки че ти винаги беше мила с мен, аз май си го изкарвах на теб. Олеле, олеле, възкликна тя и аз трепнах, защото веднага си помислих за уинзик. Много зряло от твоя страна пумпал. Много зряло и много мъдро. Аз не мога да кажа, че толкова бързо преодолях предразсъдъците си към Максим. Наистина ли? Ти също ли? О, да, отвърна тя и се отдръпнахме от готовия бустер. Жалко е и се срамувам. Благодаря ти, че ми даваш шанс, Пумпъл. Ако аз бях пленница на човеци години наред, не знам дали щях да бъда готова да приема един от тях край себе си. Усмихнах се и тя размаха ръце. Как бе възможно да съм мразила това мило създание? тя беше толкова спокойна, толкова внимателна. В известен смисъл, но Луба представляваше нещо, което не познавах. Създание постигнало мир със себе си и мястото си във Вселената. Или пък в не Вселената. Готова си, каза тя и погали бустера. Всичко е изпипано. За мен беше удоволствие. Погледнах кораба с източената елегантна форма и мощни бустери и въодушевлението ми закипя. Толкова спокойно вършиш работата, казах и аз дали вършиш нещо по поддръжката или преглеждаш инвентара. Не искаш ли да летиш на някой от тези? Моля те, не. Отвърна на луба и направи леко вълнообразно движение с пръстите. Това беше смехът на Варвакс. Обичам простичките неща. Пилотирането може да е простичко. Не, пилотите са твърде важни. Обясни тя. Приятно ми е да ме пренебрегват. Затова си избрах работата, която върших и в някъде. Предпочитам да си седя в някой ъгъл, и да си се занимавам с нещо. Беше притеснително, че създадох такъв шум с откритията си. Тя се поколеба. След това стана по-сериозна. Не, че ще се върна. Мразя лъжите, които са ни наговорили. Имаше героизъм в тези думи, нещо, което никога не бях признавала. За мен да съм герой винаги бе свързано с битки. Само, че Нолуба на ми напомни за Куна, тихия дипломат, който бе направил много, за да се противопостави на Уинзик. Преди да се облечеш, посочи на луба. Мисля, че тръпка искаше да говори с теб. Все още разполагахме с време преди излитане, затова заобиколих Максим, когато той затича с допълнителна матрица за мощност, след това влезе въгъла на резонантните. Тук винаги имах чувството, че съм попаднала в огромна гелда. От тях се бяха проточили кристални линии, като вени в камък, тръгваха от телата им и стигаха до това място. Когато попитах тръпка защо, тя ми обясни, че кристалите растат по естествен начин, затова трябва да ги изпратят някъде. Всеки път, когато отлитаха, те прекъсваха връзките си с това място, но стига да се върнеха достатъчно скоро, можеха да подновят връзката. Ако се преместеха в твърдина, какво щеше да се случи? Тази кристална мрежа въгъла щеше дали да се превърне в прах? Отблизо различавах кристалите им. Тръпка беше малко по-виолетова, а с малко по-розова. Бяха се сраснали една върху друга по начин, който разбрах, че е типичен за приятелски настроени резонантни. Двете същества бъбреха тихо на музикалния си език. Правеха го непрекъснато, когато бяха заедно. Искала си да говориш с мен, казах на тръпка и седнах до един от големите й кристали. Да, Пумпъл, отвърна тя. Исках да ти благодаря, задето направи това възможно. За днешното нападение ли говориш? За него, потвърди тя дребосъчка планира нападението от години. Аз вибрирам от радост, като знам, че планът се придвижва напред. Също така искам да ти благодаря от името на Долиз. Ако постигнем успех, отново ще имаме достъп до символа в твърдина и до пепелта на реалността. Аз все се надявам, че като имаме повече стечение на времето, ще й помогнат. Тя как е напоследък, попитах и погледнах към кристалите. Трудно е да се отговори на този въпрос, Пумпъл. Отвърна тръпка. Понякога тя е готова да разговаря. На ръба на напластени изречения и думи. След това отдръпва се към ненапластени отделни думи. Прави намеци за значението. Сега вече чувам истински думи от нея съвсем рядко, включително случаите, когато е разговаряла с теб. Не разбирам. Напластени думи и ненапластени думи. Извинявам се, отвърна тръпка. Нека обясня. Ние караме различните кристали да вибрират с различни тонове, а езикът е винаги две или повече от това. Дъл Лиз издава отделни тонове. Това са по-скоро идеи, отколкото истински думи. Това е общуване. И аз мога да проуча чувствата й, да я успокоя, да я окоръжа. Само, че отговорите й рядко са истински думи, по-скоро тонове, които издаваме, докато учим. Това е нашият еквивалент на онова, което вие наричаше «бебешки говор». Адл Лиз е стара, по-стара дори от мен. И умее да лети. Кимнах, огледах при покриващите се решетки на сините кристали с розови и виолетови нюанси. Бях виждала тръпка да помага с поправките. Преди няколко дни беше пуснала израстъци по совалката на дребосъчка, докато търсеше късо съединение. Бе невероятно какви подробности можеше да усети с кристалите си. Въпреки че поправките й отнемаха повече време, отколкото на останалите. Технически тя можеше да пусне колкото ръце имаше нужда, но да премести нещо, без свързано с обгръщането на предмета в кристал, а след това нарастване на кристала, за да премести предмета. Беше невероятно, че резонантните бяха развили космическа индустрия при тези ограничения. Предполагам, че когато членовете на твоята общност живеят хиляди години, си имат други предимства. Имаше нещо забележително в цяла цивилизация, изградена от кристали. Дори най-откачените приказки на бабчето не можеха да се мерят с разнообразието на Вселената. Аз обаче не я разбирах тази работа с пясъка. Възможно ли е прахта на реалността да й помогне? Попитах. Надявам се, отвърна тръпка. Само че мина известно време. Много време ли е? Не мога да определя, откакто я открихме. Символът, казах, в твърдина. Как изглежда? Малка детска играчка. Държи се на показ, за да помага на работниците да изпитват известен комфорт. Много е красив. Тя замълча. Появи се с дребосъчка, когато я прехвърлиха тук. Само, че не й позволиха да си го вземе, когато се разбунтува. Мисля, че част от нетърпението й да превземе базата има нещо общо с желанието й да си го върне. Пумпъл, знам, че вие с чет търсите нещо остриетата. Нещо взето. Символ ли е? Не отговорих веднага. Тя знаеше ли? Ти беше заловена с необичайно количество прах на реалността, отбеляза тръпка. Въпреки че чет беше предпазлив, аз съм по-добра от останалите, когато трябва да се уловят скрити нюанси. Ти си изгубила символ. Мислиш ли, че е откраднат? Да, признах. Зарових го отвън преди да се промъкна тук първия път. Сега е изчезнал. Тогава трябва да ти кажа нещо. На няколко пъти помагах на дребосъчка да си вземе символа на реалността в твърдина. Символите са частици от някъде и реагират по странни начини, когато са тук. Пумпъл, понякога те се местят от мястото си, сякаш си намират ново място, сякаш не са в синхрон с движението на частиците. Как така? Понякога се преместват сами. Както казах, излизат от синхрон средовното движение на частиците. Излизат от сейфове или се оказват в стаи, в които не си ги оставил. Рядко се случва, но съм виждала да се случва. Много е възможно никой да не е пипал твоя символ и ми се струва, че ако тук имаше символ, дребосъчка щеше да го нанюха и да каже на всички. Щеше да настоява пепелта да се сподели. При нея е така. Това беше любопитна новина. Замислих се за момент и открих, че се радвам. Може би не трябваше да се страхувам, че тук има крадец. Освен мен, разбира се. Ами ако символът беше паднал в бездната, ако беше изчезнал и се беше появил на друг къс, в този случай никога нямаше да го открия. Тогава щях да разчитам на останалата пепел, за да се махнем от тук. Това беше възможно. Тя трябваше да стигне. Въпреки това усещах загубата. Това не беше значката на татко. Но за мен беше важна. Докато мислех по този въпрос, ми хрумна нещо друго, тъй като тръпка спомена дребосъчка. Дребосъчка наистина ли има дърво? Да. Също и синовете и, чието дървета са пораснали от плодовете на нейното. Симбиозата на тена си е нещо красиво и аз често резонирам с тази мисъл. Би трябвало скоро да видиш дървото, тъй като то все още расте в твърдина. Онези там никога не биха унищожили дърво на тена си, без значение колко са лоши отношенията им. Щом пристигнем, ще видиш и символа. Нямам търпение, отвърнах. Само че. Символите тръпка. Те какво са? Нямам представа, отвърна тя. Това място е странно в много отношения, нали? Но да ти кажа, като гледах символа, все имах чувството, че си има душа. Сякаш бе частица от нашия свят по същия начин, по който грубокопачите са част от този свят. Колко странен начин да обясни нещата. Изправих се, за да се спаси от по-нататъшен разговор с тръпка, която можеше да бърбори безкрайно, ако я оставиш. Винаги ми беше неловко, когато се извинявах. Но, тя изглежда, мислеше, че съществата с крака са грубовати. Когато няма начин да се отдалечиш от съседите, се научаваш да бъдеш любезен. Преди да си тръгнеш, продължи тя. Признавам, че имам една молба към теб пумпал. Моля те, не ме мисли за нахална, но предполагам, че възнамеряваш да напуснеш това място. Не района, а никъде. Така е, потвърдих. Хората в някъде имат нужда от мен. Не знам някой да е напуснал без разрешението на върховенството. Призна тръпка. А такива случаи са много редки. Само, че молбата ми е за Дъллис. Дребосъчка се притеснява, че когато някой толкова е изгубил себе си, единствено измъкването от тук може да помогне. Така, че ако успееш да избягаш, би ли проверила, дали няма начин да отвориш път за нас с Дъллис заради нея. Това помага ли? Попитах. Искам да кажа. Спомените ни. Връщат ли се, когато си заминем? Така мисля. Отвърна тръпка. Поне е неколцината в базата, които са се връщали, а после пак са идвали тук, изглежда са възвърнали част от спомените си, ако не и всичките, които са били изгубени по време на престоя им тук. Ще опитам, обещах. Чет ще тръгне с мен и ще разберем лично дали някой без спомени може да си ги върне, когато е навън. Благодаря ти, само за това те моля. За излизането през твърдина ще бъдат нужни преговори с върховните, а аз им нямам доверие. Не вярвам, че ще бъде безопасно да се напусне по този начин, каквото и да обещават. На другите пирати не им пука. Те предпочитат да са тук, далече от грижите и проблемите на някъде. Аз не съм такава. Ами до Тя има нужда от помощ. Тя иска да се махне. Усещам някой от вибрациите й. Ще направя всичко по силите си, казах, след това погледнах настрани, защото дребосъчка съобщи, че остава по-малко от час. Време бе да се облека. Бий се добре, пумпъл, каза тръпка. И аз ще направя същото. Благодаря ти отново за времето, прекарано с нас. Затичах да се измия и да се облека гъщеризона. Следващите 20 минути проверявах изтребителя си и най сетне получих зелена светлина от Нолуба и Максим да вляза в битка. Когато приключих, забелязах, че чете долу, стиснал под ръка шлема. С нощи си махна превръзката и ръката му ми се стори почти излекувана. С твое разрешение, каза той. Бих искал днес да летя с теб, с пенса. Може да се възцари малко лудница, предупредих. Разбирам лудницата по-добре, отколкото предполагаш, отвърна той. И, ами с нощи, накарах Рейзет да ми обясни и покаже всичко около Джи Форса. Имам чувството, че си спомням неща от много отдавна, Начини да помогна на тялото да издържи. Дори да не е така, предпочитам да съм с теб. Честно казано, притеснявам се от грубокопачите. Вчера те не успяха с нападението. Ще пробват нещо друго. Кимнах. Тогава да вървим. 33. Групата, която тръгна от базата на остриетата този ден, бе много различна. За дуела бяхме взели всички, летяхме небрежно. Конвой, който имаше за цел да демонстрира сили да докаже солидарността си. Днес взехме единствено пилотите. Дребосъчка се присъедини към ескадрилата ми, снабдена с огнева мощ, но по-бавно от изтребителите, с й, щеше да бъде цел, но щеше да се справи с пораженията почти като значително по-голям боен самолет. По ней на заповед изключихме комуникациите. Нямаше да имаше ги нито разказване на приказки, нито бездейно седене и четене на книги по време на полета. В самото начало, преди да се срещнем с останалите групировки, се опитвах да потисна вълнението си. Деструкторите ни все още бяха настроени на несмъртоносни изстрели, но всеки от корабите ни беше екипиран с възможността да превключи на смъртоносни, ако битката наистина станеше опасна. Дребосъчка не искаше да прибягва до подобно нещо. Тя искаше да вербува пилотите от твърдина, не да ги избие. Само, че тя беше твърде прагматична и знаеше, че подобна възможност може и да няма предадох контрола на Чет и го оставих да свикне с него. Ако ме ранят по време на сражението, той трябваше да може да поеме управлението, тъй като М-бот така и не бе станал опитен. Чет изпълни няколко семпли маневри, показа че има известна мускулна памет за пилотиране, и аз останах да седя потънала в мисли, разтревожена заради нещо, което каза тръпка. Ставаше въпрос за символите. Замислих се над това, после затворих очи Изнесох се от кокпита с сетивата си. Спрях, когато усетих грубокопачите или вниманието им наблизо. Чакаха. И бяха оплашени. Те не ме забелязаха. Усетих как умовете им се протягат от огнено зарево в тази посока. Но мен не ме бяха усетили. С известно усилие можех да остана невидима за тях. Макар да предполагах, че това ще се получи. Докато не знаят къде се намирам. Доволна от постиженията си до тук, аз им обърнах гръб и протегнах се тива навън. Потърсих нещо познато. Спомних си, че когато влязох в никъде за пръв път в онази джунгла, усетих ум близо до моя. Стана преди да открия чет. Тогава помислих, че е баща ми. Дали не беше символът ми, беше глупаво да мисля, че е бил той. Да, докато търсех аз, наситих ума си с топлина. Приложих умението да бъда звезда, което научих докато бях на пътеката. Беше нещо като кот или позивна. Използвах го, за да отблъсна облака на Брейт, който ме беше обгърнал, и да избягам от нейния затвор. Но това също така можеше да покаже коя съм, къде съм, макар и само на онези, които познавах. Беше нещо като сигнал на частен канал. Усетих как нещо отскочи и се свърза с мен. Беше нечи ум. Докоснах го и сърцето ми трепна. Значката ми. Да, усещах я и тя откликна. Тя, тя, беше ми сърдита, задето съм я заровила. Това ме шокира. Умът на значката ми се стори познат, изпълнен с обич. Имах чувството. Имах чувството, че е част от семейството ми. Татко, помислих си аз, отвърна ми топло усещане. Знаех, че това е нелепо, но... Искам да кажа. Това място наистина беше странно. Къде си? Попитах. Усетих чувство за... Твърдина? Да. Символът ми беше там. Как се беше добрал до там? Да, тръпка ме предупреди, че те се местят. Но да се озове чак там, умът се отдръпна. Идвам при теб, изпратих на значката, след това излязох от сайтоничния транс, напълно объркана. Това наистина можеше да се окаже душата на татко, нали? И защо, как, се беше озовала значката в твърдина, точно мястото, на което отивах. Това ми се стори прекалено голямо съвпадение. Това ми напомни за случайната поява на чет, за която не бях мислила от известно време. След време нашата ескадра се срещна с останалите пиратски групировки, които пристигнаха едни след други. Дребосъчка поздрави всички и аз усетих облегчение в гласа й. Притеснявала се, че няма да дойдат. Тя ни накара да почакаме след като пристигна и четвъртата групировка, за да дадем последен шанс на грабителите да се появят. Те обаче не дойдоха. Добре, заговори дребосъчка на всички. Задължително ще победим. Години наред сме се подготвили за бой, докато те се криеха, надяваха се върховенството да им изпрати нови сили. Така и не стана. Върховенството пет пари не дава за тях, нито за който и да било от нас. Интересува ги единствено подемният камък. Затова ще ги ударим силно и ще им го отнемем. Може да имат други мини отвъд празните граници, но знам, че разчитат на тази повече, отколкото на която и да е друга. Затова ще заключим портала и тогава ще им се наложи да играят по нашите правила. Събралите се 80 на кораба се развикаха радостно, шумно, на различни езици. Ние с Чет също се присъединихме със свиркане и крясъци. Моите еднооки са готови да преминат на смъртоносни деструктори. Съобщи Грем, след като шумът отихна. Не преди врагът да прибегне до тях, нареди дребосъчка. Не забравяйте, че онези, с които се бием, те не са враговете ни. Те са просто група оплашени нещастници, които са попаднали между две сили. Ние не идваме като нашественици, а като освободители. Затова не бива да се ем смърт. Потърсете мен или някой от влекачите, ако видите блокиран кораб, дори да е вражески, който се кани да се блъсне. Съсредоточете се над битката и ако се сблъскате с пилот, който е твърде добър, повикайте помощ. Всички се съгласиха и аз останах впечатлена. И тя, и синовете й бяха свършили забележителна работа, докато са полагали основите за тази битка. Добре, обади се Ембот в нашия кокпит. Усещам, че притрепервам, въпреки това нямам търпение да продължа напред. Страх и нетърпение, заговори Чет. Това ми прилича на ентусиазъм. Не, мисля, че трябва да има повече щастливо нетърпение, обясни Ембот. Сега Хем ми се повръща, Хем съм нетърпелив. Може би въодушевление, предположи Чет. Това го приемам, повтори Ембот. Въодушевление. Да, аз съм обзет от въодушевление. Вие какви ги приказвате? Двамата с изкуствения интелект се сближаваме, отвърна Чет гордо. Той искаше помощ, за да помогне с определенето на чувствата му. Аз се съгласих да му помогна. Точно сега ли? Попитах. Че има ли по-подходящ момент? Попита Чет. Нормално е да изпитва силни чувства. Ще го правим тихо, обеща Ембот. Браво! Не повярвах нито за момент. Въпреки това, продължихме, навлязохме в територията на върховните. Не ми се стори да има нещо по-различно, въпреки че късовете бяха повече и по-близо един до друг. Летяхме право към центъра, към огромната бяла светлина. Тя ми се струваше необятна, стряскаща, както винаги. Горе главите, остриета, нареди дръбосъчка. Идват. Готови за сблъсък. Нейният кораб имаше по-добър скенер от моя. На моите сензори им трябваха още две минути, за да видя приближаващите кораби. Ембот ги преброи, докато приближаваха и най-сетне докладва за 93 кораба. Бяха малко повече от нашите и сред тях не видях преоборудвани граждански самолети. Дано Дребосъчка беше права, като каза, че нашите пилоти са по-добри. Независимо от всичко вълнението ми нарасна. А възторгът беше неподправен. Нямаше нито напрежение, нито тревоги. Имах шанс да летя и да се бия. Огромна битка. Бях готова. Това е странно. Разнесе се гласът на тръпка по радиото. Капитане, виждаш ли това? Да, отвърна дребосъчка. Всички да увеличат дисплеите. Екранът за близост се увеличи и показа близките късове. Двата пред нас бяха неестествено близо, щяха да се ударят. Не, да се блъснат силно. Капитане, обади се Рейзет. Ти не каза ли? Не каза ли, че сблъсъците между късове са изключително рядко явление? Казах, потвърди дребосъчка. Сега виждаме втори едва ден след първия. Да не би нещо да не е наред? Не мога да кажа, призна дребосъчка. Но, думи безброй, оглеждам идентификацията на някои от враговете. По всичко личи, че групировката на грабителите са решили да се присъединят към партито. Намръщих се, докато скенерът на Ембот не потвърди прииждането на нови кораби, които се канеха да се присъединят към битката. Това беше групировката грабители. Само, че те не се присъединиха към нас. Заобиколиха и се присъединиха към върховните. Интересно, колко ли им е било платено, за да ни врътнат този фливис из Мармори Сем. Да не би Влеп наистина да мисли, че те ще удържат на обещанията, които са му дали, няма значение каза дребосъчка по радиото. Още няколко лесни мишени. И още няколко предатели, които да бъдат засрамени. Внимавайте с отломките от сблъсъка, дръжте се настрани от късовете, стига да можете. Не виждам бившия шампион на скенерите, но той може да се крие някъде. Не влизайте в битка с него, ако го засечете. Оставете го на някой от нашите асове. Той ще дойде за мен, дребосъчке, казах по личната линия. Хешо ще иска реванш. Свали колкото е възможно повече врагове преди това. Нареди тя. Според мен сме по-добри от тях, но няма да имам нищо против, ако изравниш бройката. Дадено, отвърнах докато приближавах. След това двете групи най-сетне се разделиха и се устремиха едни към други. Срещнаха се точно над сблъскващите се късове. Сензорът ми за близост направо полудя, когато двата къса се сблъскаха и парчета скала, Започнаха да се откъсват. Ухилих се и се гмурнах насред хаоса. Беше толкова освобождаващо да не се притеснявам за безопасността на приятелите си. Коп щеше да ми се разкръщи, че нямам партньор. Но тук можех да летя, както винаги бях искала. Безотговорно. Свободно. Набелязах кораб пред мен и бързичко свалих щита му. След това той започна серия от отбранителни маневри. Доверих се на усета си, преследвах го за кратко след това се отдръпнах и го оставих да се прецака сам. Той направи точно това, опита се да се отскубне от мен и бе прострелян от дребосъчка. Усмивката ми стана още по-широка, докато се отклонявах на страни и прострелях един. След това два накрая три вражески кораба. Ангели небесни, това беше страхотно. Гмурнах се в лудницата, сини изстрели с деструктор, осветиха небето във всички посоки. Ембот, бот набелязваше някой от враговете на монитора. Моята безотговорна атака ми извоюва две опашки. Чакай да видя. Обади се, Ембот. Това чувство е разочарование от лодежката атака, смесено с незначителна нежност. Също така и желание да е фрасна по главата с нещо, което не е твърде тежко, но достатъчно тежко. Раздразнение. Уточни Чет. Леле, каза Ембот. Това е съвършено. Спенса е олицетворение на раздразнението. Нали казахте, че ще пазите тишина? И съсках. Предпочиташ да не чуваш, че говорим за тепли? Попитаем бот. Точно така. Стиснах зъби в нещо като усмивка на половина гримаса и ускорих, гмурнах се, за да избегна огъня на опашките. С риск да бъда наречена луда глава, аз ни спуснах ниско, промуших се между парчета от разпадащите се късове. Лицето на Чет в края на монитора беше леко пребледняло. Как си там отзад, Чет? попитах. Старая се да се насладя, как ме докарваш до раздразнение, госпожице Нощносянкова. Провикна се той. Познавам този къс, той е от планета, която тъне в сумрак. Тези, които са в тъмните соларни системи, които се захранват от звезда, която не грее ярко във видимия спектър. Въпреки това излъчва радиация. На тези места има растения и животни, които излъчват биосветлина. Дори минералите излъчват светлина. Ако мога да съдя от видяното, тези скали ще избухват в дъжд от светлина, ако бъдат поразени от деструкторен огън. Можеш да използваш това. Чудесно! Забелязах дупка в разпадащия се къс и се отправих към нея. Подходих към нея с лупинг и минах право през дупката. Опашките ме последваха, но докато аз се движех умело между сипещите се късове скала, техните деструктори ме поразиха отстрани. Както бе предложил Чет, експлозиите бяха ослепителни. Падащите отломки бяха като щит, поеха деструкторни огън. Стига да не се ударях в някой голям къс, тук бях на сравнително безопасно място. Дори докато мислех това, ударих среден по размер къс. Беше само един и щитът пое удара. Чувство на недоверие, каза Ембот, смесено с очакването, че нещо подобно ще се случи. Защото, разбира се, тя се гмурна в радиоактивно експлозивно естествено минно поле. Примирение, размя се чет. Я да млъквате и двамата, измърморих, докато се изтеглях нагоре и се гмурвах под разкъсващ се къс, лавирах между буци сипеща се пръст. Двете ми опашки, ослепени от експлозиите, очевидно ме бяха изпуснали, тъй като вече не ме преследваха. Добро изпълнение, спенса, похвали ме Чет. Живи сме, отвърна Ембот. Колкото и да е странно, аз се чувствам. Да, знам, прекъснах го. Оплачи се отново от безразсъдството ми. Всъщност, заяви той. Чувствам нещо различно. Тръпка на вълнение, което се превръща в облегчение и. желание да направим отново същото. Ха! Отбелязах. Решил си, че е забавно. Наистина беше забавно, признаем бот. Ангели небесни. Защо ми се стори забавно? Беше тъп риск. Малко риск дава привкус на нещата, изкуствен интелект, каза Чет. Тък му това е дързостта, това е вълнуващо. Стига да успееш да се пребориш с гаденето. Направих лупинг към главната битка, където открих по-бавния кораб на дребосъчка, следван от някой със сравнително добри умения. Стрелях три пъти в последователност и го накарах да спре. Насладата от опасността звучи като еволюционен проблем, каза Ембот. Не трябва ли да намираш радост в безопасни неща? Кой знае, отвърнах. Не мисля, че еволюцията се опитва да ме създаде. Това просто се случва. Еволюцията не се опитва да направи нищо, отвърна Ембот. Независимо дали ти харесва или не, ти си върхът на онова, което е постигнала. Всеки еволюционен натиск през вековете във вашия вид е стигнал до теб. Обзалагам се, че се чувства засрамена. Заявих и най-сетне оцелих кораба който следваше дръбосъчка. Той блокира и забави ход, понесе се лениво през бойното поле. Като онзи път, когато родителите се събраха, за да видят как децата им маршируват, докато бяхме в училище, а мама трябваше да признае пред другите майки, че аз съм онази, която е залепила домашно сътворение си костюм от дърво в имитация на броня към униформата. «Ще ми се да съм те познавал по онова време», каза Ембот. «Струва ми се, че си била капризно дете». «А, да», дете. Бях на 16. Къде е Хешо? Попитах и погледнах бойното поле. Да си го уловил някъде на скенерите? Не, отвърна Ембот. Но наоколо летят толкова много отломки, че погледът ми не е толкова точен, колкото ми се иска. Сигурно се крие някъде. Приближава кораб от дясната страна, Спенса, предупреди Чет. Извих на страни, но щом пилотът разбра кой съм, прекрати преследването. Захванах се със светлинното копие за къс подемен камък, който се бе отделил и последвах бягащия кораб. Ако пилотът се страхуваше от мен, това щеше да бъде в моя полза. На времето нямаше да се насладя на подобно бойно поле. Аз бях с много по-добри умения от тези пилоти. Освен това обичах предизвикателствата. Когато станах по-зряла, започнах да разбирам, че всяка битка е предизвикателство. Да останеш жива беше предизвикателство в подобен хаос – където корабите се стрелкаха във всички посоки и деструкторни изстрели летяха като въгленчета. Застанах на штрек, бях готова за сблъсък. Когато жертвата ми избегна летящи отломки, сензорите за близост подадоха сигнал. Един кораб се криеше там и скочи, когато преминах и ме последва. Беше спознат дизайн. Малък кокпит, огромни оръжия. Хешо ми беше заложил капан. Здравей, бивш шампионе, заговори Чет. Крайно време беше да се появиш. Леко ми се гади, оплака се Ембот. Нещо, което не би трябвало да чувствам. Смесено е с несигурност. Това е очакване. Ухилих се аз. Стъпчи го, Ембот. Сега става забавно. Откъснах се от преследването. Хешо ме последва и корабът, който следвах, веднага направи завой и се присъедини към него. Бях сразила Хешо при предишния ни сблъсък, така че той очевидно искаше реванш, и си беше довел партньор за подкрепа. Нямаше нищо нечестно двама да погнат един в подобна битка. Така се играеше тази игра. Двамата летяха така, че да ме изолират от останалите в битката, тласкаха ме напред. Ако се опитах да се обърна, единият или другият щеше да ме отклони. На няколко пъти бях изпадала в подобно положение, докато се биех с крелените. Всъщност май, аз бях научила Хешо на тази маневра, начин да изолира кораб от битката, за да се справи с него. В голяма битка, често пъти, беше за предпочитане корабите да предприемат отбранителни маневри, докато екипите убийци, съставени от добрите асове, намаляват броя на враговете. Трябваше да изравня силите, за да стане битката по-честна, или пък да я направя нечестна в моята посока. Отклоних надясно, рискувах попадение в щита и наистина ме оцелиха, за да не позволя да ме притиснат. В битка двама срещу един, Хаосът бе на моя страна, затова реших да се завръв най-натоварения участък от боя. М-бот маркира кораби, които все още водеха бой. Пиратите доказваха, че умеят да се държат, макар напредъкът им да не беше кой знае какъв. Аз, във въздуха пред мен, изникна постройка. Ангели небесни, извих страни и щитът ми отразка ръба на гигантската плаваща сграда. Прозорците се разбиха, когато докоснах повърхността. Какво по дяволите беше това? Попита Чет. Не зна. Нова сграда се появи отстрани, висока правоъгълна. След това нещо друго проблесна и се материализира точно пред мен. Какво беше това? плувен басейн ли? Успях да се гмурна отдолу, но той се завъртява въздуха и изсипа вълна от вода върху нас. Неочакван прилив на страх. Докладва Ембот. И обща парализа. Това вече ми е известно. Паника. Какво става? Два бършещи инструмента се отделиха от страни на корпуса и преминаха по извитата повърхност и сбърсаха водата. Всеки друг път новината, че корабът ми има чистачки за дъжд, щеше да ми се стори забавна. Никога до сега не бях водила бой по време на дъжда, тъй като дъжд не съществуваше на метален рой. Това обаче не ме вълнуваше особено заради сградите. Дребосъчке, изкрещях по радиото, когато пред мен се появиха въркар. Ти виждаш ли това? Виждам, отвърна тя по общия канал. Не мога да повярвам. По средата на някакво изкривяване сме и нови предмети влизат в никъде. До сега не бях виждала подобно нещо. Внимавайте всички. Не искам да ми се наложи да ви стържа от стената на някоя сграда. Ангели небесни. Усетих нещо странно. Разтягане, това е най-точната дума, с която можех да го опиша. Нападение на грубокопачи, досети се чет. В някъде, затова всички тези неща влитат тук. Грубокопач е влязал във вашето измерение и когато нанася удари, измества града от мястото му. Не познаваш ли тези сгради? За щастие. Не, отвърнах. Не се случва на метален рой. Той изглежда беше прав. Усещането за разтягане идваше от отвора в никъде, докато грубокопачите хвърляха неща от моето измерение тук. Поеми дълбоко дъх, поеми дълбоко дъх, каза Ембот. Добре, Анализът показва, че тези сгради са дизайн на върховенството. Защо им е да нападат някой от техните? Може би планета, която се е бунтувала, светлината до името на дребосъчка се промени, показа, че тя минава на лична линия. Голяма проклетия става тук, пумпал. Не един, ами два експлозивни с блъсъка, а сега и това. Ха! Май никъде се опитва да ни види сметката. Да, измърморих. Сензорът ми за близост подаде сигнал, Дисплеят показа, че Хешо и партньорът му са избегнали неочакваната поява на сградите и отново бяха на опашката ми. Ха-ха, не му мисли много, заяви дръбосъчка. Рядко се случва малката. Не искам да си въобразяваш, че на остриетата ще им пораснат енголунс или нещо подобно. Не става въпрос за липса на късмет. Нали открихме теб? Тя прекъсна. Тя греши. Обади се чет. Става въпрос за нас, Пътеката, по която сме поели. Това ги е досало. Отклоних се на една страна, едва избегнах новопоявилата се сграда. Изглежда процесът на хвърляне на разни неща, в никъде създава подемен камък. Самият камък се образува от едната страна на сградата и така и дава възможност да се носи. Знаех, че можеш да намагнетизираш метал, като го изложиш на достатъчно силно поле. Може би това беше нещо подобно. Ти се съсредоточи над летенето. Каза Чет. Аз разгръщам тоничните си сили и мисля, че мога да проследя бившия шампион и неговия партньор. Дори в този хаос ще те предупредя, когато се опитат отново да ти устроят засада. А за сега смятам да потисна и изблиците си, каза Ембот. Спенса, това е сериозно. Лети добре, моля те, дадено, отвърнах и направих внимателен завой, за да не претоваря граф Капс. Чет ми беше обещал, че ще поема джи форса, въпреки това предпочитах да внимавам. Ако аз припаднах, когато някоя сграда се появеше пред нас, Скенерите ми показват, че тези сгради са празни, докладва Ембот. Изглеждат стари и запуснати. Докато летях, се опитах да уловя каквото мога с нарастващите ми сайтонични сетива. Усещах грубокопачите, свързани с един от техните в някъде. И дочух раздразнение, но не и гняв в момента те не чуваха шум. Те просто изпълняваха. Това е изпитание, казах. Уинзик най-сетне е поумнял и решил да пробва грубокопачите в ненаселено място, завиди дали наистина може да ги контролира. Съвършеният шанс да хвърлят цял един град по нас, предположи Чет. За щастие усилията на грубокопача не се овенчаха с точност. Предметите започнаха да се появяват на цялото бойно поле, не само пред мен, ако те можеха да контролират тази работа, щяха да накарат нещо да се появи близо до мен, за да не мога да го избегна. Предишният шампион се връща, докладва Чет. Стои наблизо, за да заблуди скенерите, но аз мога да го засека с ехолокация. Скоро ще се появи и зад тази офисна сграда от лявата страна. Благодаря, отвърнах. Вече свиквах да летя тук, защото успях да задържа вниманието си към Хешо. Той летеше добре. Нали, аз го бях обучавала, но партньорът му не притежаваше същите умения. Те успяваха да ме следват, затова ги поведох от страни на огромна сграда, която имаше отворна покрива. Дали не беше паркинг за кораби, когато заобиколихме сградата, аз намалих и хлъднах вътре. Хешо и партньорът му ме последваха. Хангарът беше тесен, но огромен прозорец заемаше цялата далечна стена и осигуряваше добра видимост съжалих за решението си в мига, в който Хешо и приятелят му откриха огън. Нямаше много място за маневри, а забавех ли, щяхме да се скупчим заедно. Техните изстрели свалиха щита ми, затова натиснах омп, с надеждата да ги достигне. След това разбих с самолета си прозореца и ме последва деструкторен огън. Струва ми се, че закачи само единия, поясни бот, който не е лорд Хешо. Ангели небесни плъзнах се надолу по сградата, след това нанизах долния край със светлинното копие и направих завой в последния момент, а деструкторният огън се посипа зад мен. Взех бързо следващите три завоя, стрелнах се през все по-натоварения двор на бойното поле. Това, да не би това да беше крава, летях през градски отломки, опитвах се да се отдалеча от Хешо. Той обаче се беше лепнал за мен. Партньорът му не трябваше да го прави понякога им се налагаше да влязат отново вътре, когато обръщах в друга посока. Докато Хешо ме притискаше, трябваше да се защитавам. Опитах се да направя лупинг и да се заема с партньора му, но Хешо стреля напред в посоката, в която се канех да поема и това ме принуди да мисля за друга посока. Без щит трябваше да бъда още по-внимателна. Така след броени секунди, двамата отново ми дишаха във врата. Рано или късно, един от тези изстрели щеше да попадне в целта. Аз се устремих надолу, за да летя между падащи парчета скала и отломки. Хешо продължаваше да ме следва. Да те предупредя с пенса, каза Чет. Следя партньора му, въпреки че не се вижда. Мисля, че Хешо му е наредил да лети наблизо. Опитват се да ни закуват. Ангели небесни. Той беше прав. Когато полетях направо, видях партньора да чака, готов да открие огън, докато Хешо ме притискаше отзад. Избягвах доколкото мога и усетих как ме обзема гордост. Не бях учила Хешо на такава напреднала техника. Беше ми приятно да мисля, че основата, която съм му дала, му е помогнала да измисли подобни стратегии. Лавирах покрай падащи късове скали, включих на свръх скорост, възнамерявах да мина през изстрелите на партньора, като се надявам нито един от тях да не ме оцели. В този момент огън, не знайно откъде, Порази партньора. Пристигнахме, Пумпъл. Обади се тръпка по радиото. Мислех, че знаеш, че е най-добре да останеш с групата. Вие подвижните винаги криволичите на някъде. Благодаря, отвърнах. Много съм ти благодарна за помощта. Други кораби долетяха, за да се нахвърлят върху двете резонантни. Прогониха ги от неочаквано появяващите се сгради. Те се съсредоточиха в мен, но докато грубокопачите не бяха точни, те щяха да стрелят право към мен защото бях пред погледа им. Зарадвах се, че тръпка и останалите са в другия край на бойното поле. Колкото и да имах нужда от помощ заради Хешо, не исках приятелите ми да летят при тези опасни условия. Най-много се тревожих за Хешо, докато бе лепнат за мен, рискуваше да го убият. Трябваше да се отърва бързо от него, стига да можех. Подминах два блокирани кораба, които се носеха безцелно, но щитовете им бяха вдигнати и ги пазеха от удари теглич на върховните приближаваше, за да ги изтегли в безопасност, и никой не го нападаше. Както на старата земя са оставили лекарите да приберат ранените от бойното поле. Изтеглих се от полето с отломките, след това направих остър завой, когато въздухът завибрира. Секунда по-късно, къс се появи точно над мен. Част от град, който се простираше на стотици метри и имаше тротуари и садачни машини. Така, добре, можех да се справя стрелнах се към ръба му и избърсах подта от ръцете си. За съжаление, тази маневра накара Хешо отново да застане зад мен. Той започна да стреля и аз едва избегнах изстрелите. Време бе да проверя дали мога да се възползвам от мускулните му спомени. Започнах рутинни маневри, на които го бях учила пред грубокопаческия лабиринт. Загряването означаваше да научиш всички на добра основа. Хешо ме следваше плътно и изстрелите с деструктор замряха. Да, помислих си аз. Познаваш тези движения. Правил си ги с мен десетки пъти. Защо спряхме? Попита Чет. Не отговорих, продължих да летя. Хешо напредна и аз го оставих почти да заеме позиция на мой партньор. Възнамерявах най-неочаквано да прекратя маневрите, може би дори да си дам време, за да включа отново щита си. Този начин на летене май му напомни нещо. Двамата минахме над нов къс, вече без да се бием. Другите кораби не бяха от значение, отдалечавахме се, а те се пазеха от късовете. Продължих да летя. Почти усещах копнежа на Хешо, мислите му се устремиха към моите. След това умът ми се вледени. Сякаш ме бе заляла кофа ледена вода. Намалих, за да се изравнят корабите ни и погледнах към кокпита му. Капакът беше тъмен, затова и не успях да видя чертите му. Не беше обаче достатъчно тъмен и видях двете бели петна, които блестяха дълбоко в кокпита, където трябваше да бъдат очите на Хешо. Грубокопачите го бяха обсебили. 34. Хешо се откъсна от формацията ни, подаде мощност и се отдели рязко от мен. О, ангели небесни, рече Чет. Спенса, повикаме Ембот. Какво не е наред? Остави я да лети, изкуствен интелект. Нареди Чет и аз последвах Хешо. Има нещо, което изобщо не е наред. Какво? Не спираше да питаем ембот. «Гробокопачите?» Отвърнах. Те обсебиха го. Очите му заблестяха в бяло. Чет изруга тихо. Надявах се да сме в безопасност от такава директна намеса, когато сме в група. Трябва доста да сме се разпрострели на бойното поле. Останах на опашката на Хешо, докато той правеше лупинги и летеше през центъра на огромното поле с отломки и висящи сгради. Останалите бойци от двете страни се бяха изтеглили, тъй като вече не бе опасно, а ми истинска лудост да се лети там, тъй като отломките се въртяха и блъскаха като астероиди. Две сгради се блъснаха точно пред нас и от тях заваля щупено стъкло. Докато минавах през пороя, стъклото се посипа по корпуса и ми напомни, че така и не бях намерила време да си включа отново щита. Защо му беше на грубо копача да лети през всичко това? В миналото те ме преследваха. Този искаше аз да го преследвам. Нямах нищо против. Той искаше да разбере колко съм добра ли, да види тогава. Последвах уверено Хешо грубокопача. Спуснахме се през стесняваща се пукнатина между скала и фабрика, която летеше на посоки, след това полетяхме под все още ронещите се късове. Това ни преведе през поток от падаща вода, която се изливаше от сградата над нас. Наистина ли летеше грубокопачът? Не, тези маневри ми бяха познати. Не знайно как разчитах на уменията на Хешо. Щях да се подложа на теста. Изкачихме се между блъскащи се скали, по пропадащ път, през отломки, които изтракаха по корпуса. Всичко останало избледня и аз разсеяно заглуших останалите гласове, които долитаха от радиото. Нищо нямаше значение, освен мен и преследването. Грубокопачът пробваше все по-трудни маневри, за да ме накара да се препъна. Скоро усетих, че се потя, вниманието ми бе насочено само към него. И го следвах неотклонно. Бяхме само аз, корабът отпред и всичко, което ни заобикаляше. Хешо грубо копачът не прецени завой със светлинно копие и се заби странично в огромен къс камък. Щитът му затрептя, за кратко стана видим, докато поемаше удара. Ухилих се, когато направих завоя без всякакъв проблем. Още един подобен удари той. Той щеше да е мъртъв. Вниманието ми се разби като стъкло неочаквано забелязах не само какво ме обкръжава. Кок пита, потните ми ръце на контролните уреди, тежкото дишане на чет на седалката за втория пилот, сигналите на сензора за близост, а ми бойното поле като цяло. Сипеха се скали, хвърчаха сгради, провисваха парчета по демен камък. Вече не ставаше въпрос единствено за серия от препятствия. Това бе истински смъртоносен капан а това съвсем не беше състезание, в което да докажа колко съм добра. Изтръгнах се от вцепенението, по време на което се бяхме доближили с тряскащо близо до падаща сграда. Спенса, повикаме Ембот. Останалата част от битката е спряла. Повечето кораби от двете страни са блокирани, но остават 15 здрави вражески изтребители, докато нашите са 12, включително Грем и Дребосъчка. Всички се съгласиха да прекратят за сега, тъй като бойното поле е твърде опасно. Искат да се уверят, че всички, които са блокирани, са изтеглени на безопасно място преди да подновят битката. Хешо продължаваше да се провира между падащи късове. Той беше забавил скоростта, подтикваше ме да продължа. Те искаха да ме вкарат в опасност. Бяха готови да захвърлят с лека ръка живота на Хешо, само и само да ме наранят. Трябваше да прекратя преследването. При това незабавно. Грабнах контролната сфера, и започнах да стрелям, накарах Хешо да включи на свръх скорост и да се отдалечи. По-бързата скорост нямаше значение сред отломките. За щастие, същите тези отломки пречеха на изстрелите ми. Накрая избегнах удар с парче по камък, откъснал се от някаква фасада. Хешо го избегна, но го удари падаща скала. Щитът му се изключи. Ангели небесни. Когато го обстрелвах, той ставаше по-непредпазлив. Последвах го, не знаех какво да направи и тревогата ми се усили. Но Чет и Ембот мълчаха, даваха ми време да помисля. Тогава спомените се върнаха от облака, който бе обгърнал миналото ми. Летях с Хешо и Кицен, и Брейт, Химерна и Мориумур. Тренирахме дни наред. Не бях и предполагала, че съм изгубила тези спомени. М Бот, Наредих. Свържи ме с кораба му. Веднага. Съгласи се Ембот. Ескадра 15. Повиших глас, като се опитвах да звуча като коп, както когато обучавах Хешо и останалите. Заеми позиция. Незабавно, включих задните бустери, спрях кораба. Самолетът на Хешо намали. Доколко го контролираха грубокопачите и доколко се справяше той сам. Те имаха нужда от летателните му умения. За щастие това означаваше, че не го владеят изцяло. Той откликна на гласа ми. Аз бях неговият инструктор. Опитах се да си припомня избледнелите спомени от този ден. Не беше ли измислил Хешо различно име за нашата ескадра? Светята на последната ни снощна целувка. Казах. Време е за проверка. Заеми позиция Хешо. Корабът на Хешо спря и се обърна. Аз не чаках. Залях го с деструкторен огън. Изпитах съвсем незначително чувство на вина. Само, че изстрелите ми попаднаха в целта. Накараха кораба да засвети в синьо и да блокира. Седналият зад мен, чет изпусна шумно и облегчено сдържания дъх. Добро летене, отбеляза тихо той. Тишина и спокойствие, обади се Ембот. Все едно ми поднесоха хубава котия лубрикант. Ще го нарека почивка. Все още не сме приключили, отвърнах. Като маневрирах предпазливо, се приближих до кораба му. Достатъчно близо, че почти да се докоснем сред падащите отломки. Капакът му заблестя, стана прозрачен тъмнината се стопи. Той седеше вътре с блеснали в бяло очи, обърнат към мен на малката си седалка. Беше оголил зъби. Протегнах към него мислите си, без да обръщам внимание, как грубо копачът в него крещи към мен. Вгледах се дълбоко и там открих страх. Чет, поеми управлението, помолих. Не позволявай да се отдалечим, както кажеш, отвърна той. Само че, кажи ми защо. В отговор отворих кокпита, Надявах се предположението ми да е правилно. Спенса, каза Ембот. Това е много странно поведение. Връщам се веднага, обещах. Чет, ако се подхлъзна и падна, опитай се да ме уловиш, нещо такова. Ами, излязох от кокпита и стъпих на крилото на самолета. От това място усетих странно чувство на дезориентация. Над мен летяха сгради, търкаляха се в небето. Два смачкани къса. Останали прилепени след удара, се въртяха бавно. От дясната ми страна избликваше бял блясък. Огнено заревони, наблюдаваше през изпълненото с отломки пространство. Стоях на кръстопътя на безкрайността, без обезопасително въже. Чет маневрираше предпазливо, за да държи крилото неподвижно, докато напредвах бавно към самолета на Хешо. След това, преди да се разколебая, скочих, приземих се право върху малкия изтребител на Хешо беше достатъчно голям, за да ме издържи, въпреки, че кокпитът не беше по-голям от шлем. Наведох се надолу, погледнах го през сега прозрачния капак и накарах звездата у мен да пламне. Това бях аз. Оставих я да грее сайтунично, невидима за обикновеното зрение. Хешо грубокопач се сви, чисто белите очи се отвориха и заблестяха така, че не можех да различа другите му черти. «Защо се страхуваш толкова много от мен?» попитах. Какво те кара да се държиш по този начин? А аз не го знам. Трябва да ни върнеш към онова нас, което раздели шум. Това бе е умишлен опит да ме накара да мисля за нещо друго, ако можех да съдя по онова, което слухът ми лавеше. Върни ги, виж, казах. Не може ли да поговорим по този въпрос, за онова, което ми причиняваш, на мен и на моите хора? Това е развала, изпратиха те. Разбрах намека. Те искаха да кажат, че като разговарят с мен, като общуваме, рискуват да се променят. Те се опитаха да се отдръпнат, но аз удържах. С нарастващите ми сейтонични сетива, аз грабчи грубо копача. Направих същото, което се опита Брейт да направи с мен. Само, че аз бях слаба, много по-слаба. Едва удържах. Или нямах таланта за подобно нещо, или имах нужда от безкрайно много тренировки. Важното е, че дори този незначителен опит от моя страна накара грубо копача да изпадне в паника. Той насочи цялото си внимание, страх и омраза към мен. В този момент се събраха другите и се опитаха да ме унищожат по единствения начин, който знаеха. Опитаха се да ме превърнат в една от тях. Изтеглиха ме напълно в никъде. Аз станах безформена. Нямах тяло, бях просто ум, който се носеше в немрака, както бе нормално – в безкрайна белота. Всичко около мен беше бяло, защото беше пълно, препълнено с грубокопачи. Също като океан, пълен с вода. Сега вече те ме възприемаха като обзета от развала тяхна версия. Сайтониците бяха като грубокопачите. В известен смисъл, аз бях тяхна братовчетка. Те също така ме възприемаха като изкосителка, която ги примамваше към унищожението им с груби неща като праволинейност и индивидуалност. Умовете им ме нападнаха. Тласкаха ме в посока, от която да видя онова, което виждат те да видя мира, хармонията или споделеното съществуване. Аз се придържах към индивидуалността си, но тя беше протъркана, износена, също като бойно знаме, простреляно, цялото на дубки. За броени секунди, остатъците от спомени за приятели и семейство, които до сега бяха избледнели, започнаха да изчезват напълно. Те искаха да ги заличат, заради болката ли? Да, те познаваха болката от миналото, но бяха избягали от нея. Захванах се за това. Това беше улика или семенце от улика. Същевременно, беше ужасяващо как откликвах на предложението им. На предложението за мир, сливането на моето аз, вечността, без болка. Не можеше да има болка с отминаването на времето. Не можеше да има гняв, когато всички се съгласяваха с всичко. Не мога да обясня наистина защо това бе толкова умайно. Не мога дори да обясня какво беше чувството. Как да опишеш подобно чувство? Аз бях просто пилот и не знаех точните думи. Не исках да им се оставя. Същевременно ми беше трудно да се боря с тях. Както бях обзета от паника, аз се протегнах, потърсих помощ. Може би от приятелите ми, забравях им, им имената, лицата им. Те се сливаха, ставаха бели. И след това усетих нещо. Подкрепа от някой много далече приятел ли беше, този успокояващ ум, който по някакъв начин беше значката ми, този, за който бях все по-сигурна, че е баща ми. Той ми послужи като опора с образите, които ми изпрати. Великолепният мирис на вода, която капе в пещерите у дома. Спокойното заваряване и ремонта на кораба на Ембот заедно с Дърдорко. Изтощената усмивка на мама, когато ме видеше след дълъг ден, прекаран на работа. Спокойният глас на бабчето, което ми разказваше за героините от миналото. След това се появи друг ум от другата страна. Той ми напомни за нещата, които обичах. Проучването. Летенето. Приказките. Имаше болка, но също така и радост. С подкрепата на тези спомени аз се стегнах. Звездата ми пламна. Не бях нищо тук. Аз бях с пенса и душата ми беше огън. Тя експлодираше ярко и аз им предложих това усещане за мен самата притиснах ги с това, коя са ми чувствата, които изпитвах. Те се отдръпнаха при това предложение за развала. Това беше предложение за раздор. Те отстъпиха, въпреки че съприкосновението ни разкри много едни за други. Усещането избледня и аз открих друго предложение. Предложение за примирие. Вътре в мен те откриха купнеш, приятелите ми да престанат да измират. Те бяха видели вълнението ми за битките, които бях открила в пояса на никъде. Остани, молеха грубокопачите. Остани, не минавай отвъд твърдина. Ние ще престанем. Да остана ли? Примигнах, усетих пространството около мен. Намирах се на кораба на Хешо, гледах надолу към порталите от светлина, неговите очи. Остани, това не беше дума, а впечатление да спра пътуването си по пътеката на старейшините. Да остана в твърдина или да се изтегля назад, в пояса, но да не продължавам отвъд базата на върховенството, да не следвам пътеката на старейшините, да не навлизам към огнено зарево. Ами приятелите ми изпратих в отговор. Хората в някъде. Щом сключим примирие с теб, ще ги оставим на мира. Ще пренебрегнем шума. Това конкретно използване на шум говореше за Брейт и Уинзик. Не беше убедително обещание, както ми се искаше. Ако можех да съдя по начина, по който работеха умовете им, че ако навлязат в нашето измерение, пак могат да нападнат. Но щяха да престанат да обръщат внимание на Уинзик. Остани! Повториха грубокопачите и бялото се стопи от очите на Хешо. Стой настрани! И ние обещаваме примирие. След това светлината изчезна напълно. Оставиме от външната страна на замръзналия кораб, в който седеше едно много объркано създание кицен. 35. Аз се отпуснах тежко в кокпита на кораба си. Това беше много. Имах много за мислене, много чувства. Много за запомняне. Ангели небесни, аз помнех. И бабчето, и мама, и Дърдорко, дори Джорген, въпреки че лицата на останалите ми приятели тънеха в мъгла. Казах ти, че разбирам лудостта. Обади се чет. Оказа се, че греша. Благодаря ти за майсторския клас. Спенса, повикаме Ембот. Това беше интересно от твоя страна искаш ли да ти представя списък с чувствата, които изпитвам в момента? Имам чувството, че са вариации на разочарование и объркване. Правилно, отвърна той. Тогава съм пас, заявих и затворих капака на кокпита. Хайде, и двамата, да се кача на крилото по средата на битка. И двамата сте ме виждали да правя по-лоши неща. Затова не казвам, че е странно, признаем бот. Странно означава необикновено или извън нормите на нормалното ти поведение. Въпреки това, какво по дяволите, ухилих се. Леле, ти използва рогътня точно на място, ембот. От чувствата е, обясни той. Сега разбирам какво е разочарованието, което всички изпитват към теб. Това води до безумие, което най сетне ме накара да разбера, защо хората рогаят толкова много. Супер, отвърнах. Знам. Освен това, какво по дяволите става с пенса? Хешо беше обладан от грубокопач, обясних. Да, Чет ми каза, отвърна той. Затова ти отиде по-близо. Те се страхуват от мен, Ембот. Сега осъзнах и просто ми се стори правилно. Правилно не е чувство. Повярвай ми, упражнявах се. Ти не слушаше ли? Правилното е чувство за мен, казах. Поне този път, когато излязох от Кокпита, не се понесох в вакуума. Чет, колко от разговора чу, не е много. Призна той. Сайтоничният ми талант в комуникациите не е мощен като твоя. Е, отвърнах. Безсмъртието и способността за сайтонична ехолокация също са готини. Не твърдя обратното, отвърна той. Притежавам достатъчно умение, за да усетя, че те боли и тяхната атака. Опитах се да ти подам спомени за теб самата. Май помогнах. След като те се оттеглиха, не успях да разбера защо. Трябва да му кажа, помислих си аз само че прощалните мисли на грубокопачите – остани, примирие – ме измъчваха. Първо исках да помисля какво означава всичко това. Ембот, казах. Моля те, свържи ме с Хешо. Той въздъхна, но се подчини. Здрасти, започнах. Как се чувстваш? Медитирам над празнотата, която представлява миналото ми, отвърна тихо Хешо. И как макар да не бях в съзнание? Знам, че ти си била част от това. Ние сме били приятели, да, уверих го. Бил ли съм лидер на пиратска групировка? Не точно. Защо питаш? Носехме се заедно, но за щастие притокът на сгради и други отломки, които влизаха в никъде, беше спрял. По-голямата част, поне късовете с подемен камък, се носеха около нас. Бяха бавни, почти спокойни, сякаш се намирахме под вода в огромен океан след ужасна буря. Когато грабителите ме плениха, започна да обяснява Хешо с дълбокия си авторитетен глас. Веднага се опитах да поема командването на организацията им. Чувствах, че трябва да съм техен лидер. Те си мислеха, че съм сладур и се опитаха да ме използват като техен талисман. Аз отказах ги от това намерение. Ухилих се, опитах се да си призная как изглежда това. Какво би направила една дребна лисичка, висока 25 см, за да разобеди пиратите? Накрая, продължи той, се примирих с ролята на пилот-експерт и последвах в леп, само че нещо не беше наред. Имаше срамни пропуски в уменията ми на пилот. Затова започнах да си задавам въпроси. Може да съм бил лидер на група пирати, които не са летели отдавна. Ти беше командир на кораб, Хешо, обясних. Твоят вид може да пилотира малък кораб, не по-голям от изтребител за останалите от нас. Понякога ти го пилотираше сам, затова си освоил някой от уменията, но имаше екипаж, който се грижеше за неща като щитовете. Аха, отвърна той. Тази мисъл. Тя прокарва пътека в ума ми, шампионе. Припламват искри, като камък и стомана. Моят кораб е. Плува срещу течението в поток, който отразява слънцето, нали? Да. Виждам го като избеляла картина, изложена на стихиите, отвърна Хешо. Само, че не мога да си спомня дома си. Чувството създава топлота по лицето и козината ми. Да, когато съм степ, ми се отразява добре. Ще остана степ, шампионе, ще ти служа като бодигард, докато не ме превърнеш в онзи, който бях. А, ти си ми приятел. Няма нужда да... Аз съм твой заклет васал. Натърти той. А ти си моят феодален лорд. Нямам нищо против. Вече е решено. Въздъхнах. Канех се да му обясня, че е бил император, но май не беше разумно да му давам допълнителни муниции. Единствено Хешо можеше да стане нечий слуга, като сам нареди. Но пък аз можех да се справя по-зле с посветена на целта си лисица песчанка самурай, който е решил да ме следва на всяка крачка. Беше обнадеждаващо, че Хешо помнеше името на кораба си. Закачих кораба му със светлинно копие и го изтеглих през отломките, където чакаха останалите. Докато летяхме, аз мислех на то нова, което ми казаха грубокопачите. Те искат да престана да следвам пътеката на старейшините. Помислих си аз. Това е очевиден знак, че трябва да продължа. Същевременно, ако успеях да ги накарам да прекъснат пакта с Уинзик, предложението ме изкушаваше. Стига да можех да им се доверя. Колебаех се и реших, че не трябва да вземам решение по средата на битка. За момент пропъдих мислите и излязох от най-голямото скупчване на късове и отломки там, където останалите пирати бяха подредили две редици блокирани кораби с помощта на влекачи, които по-късно щяха да ги включат отново. Останалите кораби бяха малко по-настрани, също разделени на две групи. Когато пристигнах, група кораби се отдели от вражеския строй. Влеп, командир на пиратите грабители и някои от екипа му си тръгваха. Очевидно, когато видяха, че съм победила най-добрия им пилот за втори път, решиха, че всичко е приключило дай ни имунитет, дребосъчке. Проехтя гласът на влеп по радиото. Нека си прибера блокираните кораби и да си тръгна. Какво? Изрева друг глас, на език, който реших, че е хекло. Ами сделката ни. Знаеш, че не трябва да правиш сделки с пирати, Лорн. Озъби се влеп. Какво ще кажеш, дребосъчке? Става, отвърна на мига дребосъчка. Други членове на пиратите, които се бяха присъединили към нас, замърмориха, но дребосъчка бе взела правилно решение. Влеп и неговите предатели не бяха крайната ни цел. Без тях щяха да останат едва 10 действащи кораба от страна на върховенството. Ние бяхме 13. И беше очевидно, че сме по-умелата сила. Влеп се приближи и се опита да закачи със светлинно копие кораба на Хешо. Хешо обаче се намеси. Бях победен за втори път. В името на честа избрах да се присъединя към новия шампион, като нейн заклет васал. Влеп, изруга тихо. Толкова лесно ли ще изоставиш приятелите си, тъмна сянка? Не съм давал клетви, отвърна Хешо. Ти не си ми господар. Да не говорим, че спомените ми за начина, по който се отнасяше към мен, са единствените, които имам. Бъди доволен, че те предупредих, че променям верността си. Сега сме врагове. Ако се срещнем отново, ще се запознаеш с последствията от гнева ми. Влеп се оттегли без да отговори, последва другите, които се отдалечаваха от бойното поле. Аз се подредих до активните пиратски кораби срещу малката бойна част на върховните. Добре, Лорн, каза дребосъчка по радиото. Ще се предадете ли? Знаеш, че не мога да го направя. Отвърна гласът. Те никога няма да ти позволят да се махнеш от тук, Лорн. Обеждаваше го дребосъчка. Те не се интересуват от теб. Защо си все още лоялен? знаеш, че те държат семейството ми. За това ще ги притиснем, продължи дребосъчка. Ние ще задържим подемния им камък, докато не се съгласят да изпратят семейството ти. Преструват се, че силата е на тяхна страна. Но когато ние завладеем това място и го превърнем в наш дом, те ще изгубят силата да се пазарят. Последва кратко мълчание и аз се наведох напред, поставила ръце върху контролните уреди. Лесно можехме да сложим край на това – тъй като всичко беше на наша страна. Дребосъчка обаче чакаше. Не подаде сигнал за атака. Гласът на Хекло се разнесе отново. Обещаваш ли да направиш това за мен? Попита той. За всички, които държат. Ще уредиш ли да бъдат изпратени, за да бъдем заедно? Имаш думата ми. Заклевам се, отвърна дребосъчка. Но трябва да ми предадеш базата. Всички кодове за сигурност. Да имам пълен достъп. Последва ново мълчание. Най-сетне Хекло продължи. Има неколцина в базата от офицерите, за които съм почти сигурен, че са изпратени от Върховенството, за да ме наблюдават. Ще трябва да действаме бързо и да ги изолираме, за да имаме сигурност. Няма да е много трудно, заяви Дребосъчка. Имам план. Разбрахме ли се? Разбрахме се. 36. Малко по-късно стръпка и дъллиз. Прелетяхме ниско над базата на Върховните. Ескортирахме Дребосъчка. Синовете и Илорн. Останалите кораби на пиратите, които не бяха блокирани, бяха зловещо присъствие в небето. Твърдина се оказа по-голяма, отколкото очаквах. Лагерът бе разположен на необичайно голям и дебел къс с хълмове и скали. Преброих четири отделни кариери за подемен камък, всяка снабдена с различни модерни машини. Централната част на базата се състоеше от 12 сгради и макар да не беше голяма като претъпкания град към звездите, бе почти толкова голяма, колкото щаба на ЗСД. След като се увериха, че огромните им противовъздушни урадия са офлайн, контролът беше предаден на дребосъчка, ние каснахме и оставихме тях с Лорн да слязат. Любопитни работници спряха на площадката за кацане, за да ни наблюдават, въпреки че Лорн, командир на базата, размаха ръка крило, за да ги успокои. Лорн, дребосъчка и синовете й влязоха в близка сграда където бяха съсредоточени силите за сигурност и всички уреди, за които бяха нужни пароли и кодове. След напрегнати 10 минути, в които аз бях готова да срутя с огън стената и да взема дребосъчка, ако нещо се объркаше, по канала на Върховенството бе направено обаждане. Бе обявено военно положение. След малко синовете на дребосъчка излязоха от сградата въоръжени с брони, насочвани от Лорн те плениха неколцината в базата, за които се предполагаше, че ще създават проблеми. Така всичко приключи бързо. Не очаквах да възникнат неприятности. Истинската битка беше с изтребителите. Ние бяхме оставили повечето пилоти на върховенството в корабите им, които бяха блокирани, а нямаше приятелски влекачи, които да им подадат мощност. Сега ги пазеха верни ескадри на пиратите. Независимо от всичко, аз бях, кръжах наоколо. Още половин час, докато Дребосъчка и синовете й не завзеха цялата база. Най-сетне, когато научихме, че всичко е наред, някои от пиратите започнаха да се приземяват на площадката. Хешо кацна до нас в своя кораб, но не излезе. Погледнах чет. Какво мислиш? Попитах. Изглежда добре, отвърна той. Ако обаче нещо се обърка, сега е времето, когато сме на върха и предполагаме, че сме победили. Съгласна съм така двамата, каквито бяхме параноици, изчакахме още половин час. По всичко личеше, че последната фаза от плана на дребосъчка е преминал безпроблемно. Докато пиратите слизаха от корабите си, гласът на дребосъчка се разнесе по радиото и високоговорителите на площадката. Никакво грабене, нареди тя. Сега това е думатни. ни. Редовният персонал е затворен в помещенията, ако попаднете на заключена стая, не нахлувайте. Но имате пълното право да разгледате и да си изберете празна стая в казармите, да си я заплюете, все такива забавни неща. Държа да ви предупредя още нещо. Веднага ще разбера, ако нараните някой от персонала на базата или счупите нещо, и тогава много. Ще се разстроя. Повечето пирати се отправиха към казармите. Помолих Хешо да остане да пази, докато ние с Чет слязохме и Чет посочи огромна двойна врата пред нас». Това беше складът, където се предполагаше, че е порталът. Още ли си тук? Попитах значката. Когато приближих, получих потвърждение, че е там. В отговор получих впечатление, заредено с тихо задоволство. Сега се крия. Потърсиме по-късно. Добре, и без това в момента си имах работа. Чет използва някакъв панел, за да отвори вратата към склада и пред нас се разкри огромно помещение с висок таван. Изглеждаше празно, въпреки, че в другия край беше натрупан подемен камък, който чакаше да бъде прехвърлен на върховенството. На близката до нас стена имаше портал. Беше значително по-голям от другите, които бях виждала тук. Покриваше квадрат с страни поне по 6 метра. Двамата с Чет останахме загледани в него дълго. Когато направих крачка напред, Чет постави ръка на рамото ми. госпожице Нощносянкова, Нощно-Сянкова», рече той. Били ми казала, за какво говорихте с грубокопачите, преди да си тръгнат, предложиха ми примирие, признах. Искаха да не влизам в твърдина. Следващият етап от пътеката ще ни отведе тук, нали? Почти сигурно. Те не искат да го правя. Обещаха ми нещо. Ако остана тук, ще ме оставят на мира. Ами твоите хора в някъде. Намекнаха, че ще прекратят нападенията, макар да не стана ясно дали разбират напълно какво означава това. Обещаха да престанат да слушат Уинзик и Брейт, двамата с които по-рано бяха сключили сделката да преминат на страната на врага. Чет въздъхна и се настани върху една котия. Неочаквано ми се стори стар, мостаците му увиснаха, имаха нужда от помада, а кожата му, видя ми се бледа. Той ми се усмихна, но нещо у него му придаде вид на изтощен. Когато заговори част от фасадата, от личността, избледня, остави нормален човек. Добро предложение, отбеляза той. По-добро, отколкото си мислех, че ще направят. Те са оплашени. И аз така си помислих, отвърнах и започнах да крача пред него в огромния склад, стиснала под ръка шлема. Това ме кара да мисля, че трябва да откажа предложението. Те са отчаяни. Трябва да продължа онова, което правя, тъкмо защото ги притеснява. Само, че работата е там, че дойдох тук, за да открия начин да ги спра. А сега го открих. Не трябва ли да се възползвам? Не е ли мой дълг поне да пробвам? Четким набавно. Започнах да крача в другата посока. Според теб, доколко може да им се вярва, не съм сигурен, отвърна той. Имам чувството, че те живеят за момента, но също така знам, че никога няма да се променят. Докато се страхуват от теб, ще продължат да искат същото, което означава, че ще устоят на дадените обещания. Това не е достатъчно, отвърнах. Но, да. Това има смисъл. Те нямат чест, те не разбират това понятие и се измъкват от обещанието, което дадоха на Уинзик. Могат да сторят същото и с мен. Започнах да крача в другата посока с кръстени ръце. Почувствах се отново като тинейджърка. Как можех да реша каква да бъде съдбата не само на моите хора, ами на цялата галактическа цивилизация? Струва ми се, че поне трябва да ги пробвам. Заявих, ако успея да изключа грубокопачите от войната ангели небесни, това би означавало много. Това е повече, отколкото някой пилот, колкото и е умел да е, може да се надява да постигне. Само, че, ако приема оговорката с тях, какво тогава? В някъде ли се връщам? Как? Ще се промъкна през този портал в база на върховенството ли? Ти трябва да останеш за плаха за грубокопачите, на търтичет. Винаги да си готова да сториш онова, от което те се страхуват, че можеш да направиш. Това е най-добрият шанс да се придържат честно към оговорката. Кимнах, макар да усетих как стомахът ме присвива. Това означаваше да остана в никъде, поне докато войната срещу върховенството не бъде спечелена. Можех ли наистина да го постигна? Закрачих в обратната посока. Според мен сега не е подходящото време да се отстъпва пред грубокопачите, отвърнах. Освен това, най-голямото ни предимство пред Уинзик е фактът, че превратът му е все още сравнително нов той си осигурява силите, така каза Джорген, и все още няма пълен контрол. Сега е подходящият момент да окажа натиск да продължа да уча за силите си. Да се възползвам от факта, че балансът на силите на врага е нестабилен. Трудно положение, каза Чет. Можа ли да ти предложа друг вариант? Не искам да осложнявам нещата, но знам, че трябва да го кажа. Погледнах го. Той продължаваше да седи на котията. Усмихна ми се. Не беше весел, Нямаше я широката усмивка на изследовател. Видях уморена усмивка, изпълнена с надежда. Какво? Попитах. Ела мен, Спенса, предложи той. Да проучим никъде. Застинах на място. Докато се скитах сам, продължи той. Ми се искаше да попадна на нещо познато. Исках да си имам ученик, някой, който да сподели ентусиазма ми, обичта ми към всичко ново и вълнуващо. Ами ако не продължим по пътеката на старейшините, ами ако се обърнем и просто поемем по наш си път, да видим какво има в най-отдалечените места. Чувал съм за далечни късове с същества, които са много подобни на дракони. Чувал съм за водни късове, пълни с пещери с въздушни джобове, свързани от прозрачен камък. Част от старата закачливост се върна, гласът му се промени, стана по-насечен, с лек акцент, когато пристъпи към мен. Спенса, продължи той, имаме цяла галактика в един микрокосмос. Чакат ни светове, които да проучим. Може дори да се връщаме понякога в твърдина. Зарежи това, желание за летене. Прекара известно време с остриетата. Дори можеш да ме научиш да летя отново. Аз ще ти покажа галактиката, а ти ще ми покажеш какъв съм бил. Пилот, да, и вероятно приятел на един изкуствен интелект. Аз, ха, няма ли това да бъде невероятно спеса? Няма ли да бъде удивително? Ще наблюдаваме грубокопачите, ще следим да не нападат приятелите ти. Както сама се досещаш, много по-вероятно е да удържат на думата си, ако си наблизо и продължаваш да обикаляш. Така няма да се откажеш. Не, това е просто забавене. Малко време, в което да имаш спокойствие. Да пътуваш по чудни места. Тези думи ме поразиха като удар в корема, по време на пътуванията ни тук, проучването и боевете нещо се трупаше у мен. Чувство на отдалечаване между човека, в който се превръщах, и човека, който си представях, че ставам. В този момент бях шокирана, физически, от желанието си да остана. Тук много ми харесваше. Да проуча пояса, да преживея велики приключения, освен това да се бия в небето без да съм изложена на стреса, че мога да изгубя онези, които обичам. Щях да съм герой, най-добрият пилот в цяла една вселена. Много хубаво звучи, казах на Чет. Проучване, дуели, като... като приказка, довърши тихо той. Кимнах. Защо помним приказките Чет, но не и семействата си? Защо става така? Не знам, призна той. Ще ми се да знаех. Двамата се обърнахме към портала на стената. Когато постъпих в ЗСД като пилот, си представях велики битки и приказен героизъм. Бях си представила как ще покоря нови светове. Вместо това открих болка. Приятели умираха. Хора се бореха с изпънати до крайност нерви. Открих осложнения, гняв, страх. Открих, че не съм герой. Не и както в приказките. Затова пък тук. Можех да бъда всичко това. Струваше ми се толкова правилно да остана и да се възползвам. Това място ми пееше, също като красивата музика от старата земя. То вибрираше в душата ми. Не заслужавах ли да остана? Не бях ли направила предостатъчно. Бях спасила метален рой от бомба, а след това и от грубокопач. Не беше ли това достатъчно за една жена, а сега имах шанс да избягам в една приказка, като същевременно осигурявах спокойствие на хората си. Размених бъдещето си в някъде, за да удържа разрушителната сила на грубокопачите. Звучеше съвършено. Само, че. Ами, Джорген, ами, приятелите ми. Можех ли? Чет. Заявих, ти от край време се страхуваш от пътеката на старейшините. Защо? Страхувам се, че ако мина по нея, отвърна той, ще спра да бъда себе си. Защо? Защото всяка пътека, по която вървим с Пенса, ни променя, отвърна той, тази повече от останалите. Моля те, поне обмисли предложението ми. Нека не прибързваме с това. Няма проблем да отложим няколко часа. Не, съгласих се. Няма. Той стисна рамото ми в знак на благодарност, след това се поклони. Нещо, което нито един, който не е от вида кицен, не бе правил за мен и се отдалечи безмълвно. Аз седнах на котията и погледнах портала. Казах си, че не е редно да съм тук и да не открия какво има в него. Същевременно колебаех се. Чувствах, че трябва да знам преди да продължа. Ангели небесни, наистина ли обмислях да се обърна точно сега? Да точно това правех. Спомних си неподправената радост да плавам по океанския къс заедно с Ембот и Чет. Спомних си тръпката, когато открих руините, построени от хора. Колко само ми бяха приятни битките срещу Хешо, поне преди сградите да започнат да изникват пред мен. Тук бе като да живееш в истинско приключение. Докато другаде, другаде бе свързано с болка. Ангели небесни, дълбоко в себе си осъзнах, че съм безкрайно уморена. Тичах, откакто се помнех. Мятах се от едно нещастие към друго. Работех отчаяно, за да ме приемат в школата за пилоти, работех тайно над Ембот, бях двоен агент в към звездите, и справих се срещу грубокопач. Това ме бе смазало, а ето, че тук откривах чудеса, приключения и вълнение. Останах да седя известно време, докато стъпки по камъка не ме накараха да се завъртя. Огромна фигура се заклати към мен. Имаше шапка с пера. Дребосъчка се усмихна, пристъпи към мен. На едрото си рамо бе метнала пушка. Базата е в наши ръце. Похвали се тя. Честно да ти кажа, почти не мога да повярвам. Ти си я е извоюва, Дребосъчке. Отвърнах. Беше измислила невероятен план. Благодаря ти. Усмихна се широко тя. Кимна към портала. Намери ли онова, което искаше? И да, и не. Признах тихо. Честно да ти кажа, все още не съм сигурна. Ами, чух, че може да останеш. Погледнах я и се намръщих. Тя посочи горната част на стените. Камери, подсказа ми тя. Видях, че двамата дойдохте тук и исках да съм сигурна, че няма случайно да активирате портала и Върховенството да разбере какво сме направили. Извинявай, че не оставих двама ви с чет сами, но това е твърде важна придобивка. Така, офицер по сигурността. Опитах се да не се чувствам обидена. Не я бях помолила да ни остави на мира, а и тя беше права за портала. Какво е нужно, попита дребосъчка, за да те накарам да останеш с остриетата? Въздъхнах. Не знам, дребосъчке, признах. В момента всичко ми идва малко повечко. Права си, кимна тя. Отгледай и Ганделс с мислите си. Сега му е времето. Междувременно искам да те попитам нещо. Знаеш ли защо исках да дойда тук, когато никой друг не искаше, знаех истината за онова, което правеха върховните. Не пускаха хората да се приберат. Принуждаваха ги да работят в друго измерение. Независимо от всичко, аз дойдох. Любопитна ли си да разбереш защо? Да, там бях убиец, заговори тихо дребосъчка. Тук имам нов живот, чисто нов. Не знаех, че съм бременна с момчетата. Може би това щеше да промени мнението ми. Единственото ми желание, беше да избягам от стария си живот и идването тук беше възможност. Тук цари голяма каша пумпал. Всички спорят, бият се. Убиват. Само, че много от нещата, за които спорят, тук те са без значение. Не ни трябва храна, има предостатъчно място. Политика, идеология. Тези неща можем и сами да си ги направим тук. Можем да направим това място, каквото пожелаем. Тя се обърна, замахна към базата. От години знам, че ако само допипам тази база, ако я стисна за гърлото и започна да създавам дом, не затвор, можем да постигнем чудеса. Можем да създадем общество. Искам да ми помогнеш да постигнем всичко това. Чет иска да тръгна да проучвам с него. Обясних. Знам и мисля, че идеята е страхотна. Възкликна дребосъчка. Бих искала често да ти възлагам подобни мисии, докато обучаваш. Знаеш ли какво има там? Зад празнините? Не. И аз не знам, каза дребосъчка. Трудно е да се лети далече. Когато стигнеш до огромната празнина между късовете, пепелта ти започна да се стопява и рискуваш да изгубиш себе си. Ще ти кажа обаче следното. Минните бази на върховенството в никъде са три. Научих тази информация, когато кандидатствах за работата. Общо четири ли? Попитах. За цялото върховенство. Точно така потвърди дребосъчка. Тази е най-голямата и за това съм сигурна, че те ще удовлетворят исканията ни. Само, че съм разтревожена. Ако те използват другите три бази и някак успеят да ги снабдят с достатъчно пепел на реалността, за да прекусят празните пространства, пак могат да ме нападнат. Да не забравяме влеп, той си остава истинска опасност. Имам нужда от изтребители. Още по-важно е, че имам нужда от инструктори за изтребителите. Също така имам нужда от някой достатъчно луд, който да тръгне да проучва, да открие начини, за да премине огромните празнини. Тя ме погледна отново. Ти си подходящия човек, пумпъл. В някъде цари пълен хаос. Докато в никъде нещата могат да се оправят. Искам да ми помогнеш в това начинание. Ами, ангели небесни, не ми трябваше и това. Не и след казаното отчет. Знаех, че двамата не са се наговорили дребосъчка просто се възползваше от подходящия момент. Въпреки това се чувствах под двоен обстрел. Дори троен. Чет. Дребосъчка. И собственото ми сърце. Запазих ти една от стаите за офицери. Продължи тя. Не е нужно да вземаш решение. Защо не отидеш да вземеш душ и да си починеш? Помисли над възможностите. Можеш поне да останеш, докато открием символа на реалността на върховенството, и аз ще ти дам прахта, която ти обещах. Замислих се. Ангели небесни, тя беше права. Имах нужда от време. Освен това, ми се струваше добре да си изкъпя. Обадих се на Ембот и Хешо, за да им кажа какво става. След това отидох в стаята, която ми посочи дребосъчка. Беше огромна, от нелепо големите. За нещастие, така и не стигнах до душа. Допуснах грешката първо да си легна. След боя, след хаоса и напрежението да взема решение открих, че не мога да си държа очите отворени. Унесох се в сън. Интерлюдия. Докато спях, някой се опита да говори с мен. Аз исках да говоря с него. Нещо ме спря. Беше друг, облак, както преди. Също като затвора, в който ме тикна Брейт. Въпреки че, този ми се струваше различен. Беше като марш за различни думи. Същите звуци. Нова песен. Борех се, но накъдето и да се обърнах, се губех. Опитах се да си кажа, че това не е истинско, че тук няма места. Нямаше къде да отида. Аз просто трябваше да, да накарам себе си да се прехвърля другаде. Беше ми трудно да мисля през тази мъгла. Спенса, прозвуча гласът на Джорген. Спенса, чувствам те. Мога да те почувствам. Струваш ми се далечна. Защо? Какво не е наред? Изгубих се. Спенса, трудно е в момента. Аз всички очакват от мен отговори. Имам нужда да поговоря с някого. Той имаше нужда от мен. Тази нужда накара мъглата да изтанее и ми се стори, че виждам пътя. Приближих към него, но всяка стъпка беше бавна и тромава. Бях се изгубила. Не бях предупредена за това, само че бях уморена. Бях толкова уморена. След малко заспах дълбоко. Пета част. 37. Събудих се в лукс. Не мислех, че съм спала цяла една нощ, но пък тук не знаех какво точно означава нощ. Прозях се и се почувствах, объркана от сънищата си. Докато мислех, погледнах настрани и открих Хешо, седнал с кръстосани крака на огромен стол, точно до леглото. Наблюдавах те как спиш, каза той. Исках да съм сигурен, че си в безопасност. Страхотно. Искам да кажа, че да, бях наясно, че някои хора. Биха си помислили, че това е стряскащо. Не и аз, извънземен бодигард, който бди и ме пази от убийци. Ангели небесни, как да не спи дълбоко едно момиче при подобни обстоятелства. Колко време спах? Попитах. Един час, отвърна той. Записах времето, за да не забравя. Умно, казах му аз. Отивам да си взема душ. Дали да не почакаш навън, докато съм в банята, ще бъда на балкона, каза той. Гледката е прекрасна. Ще изпратя съобщение на машината, която мисли. Той пожела да бъде уведомен, когато се събудиш. След малко излязох на балкона, облечена в изпран гъщеризон, а косата ми все още беше мокра. Хешо беше седнал с кръстосани крака на пода, облечен в воинското си пълто и панталони, положил малък меч в скута, докато медитираше. Дронът на Ембот също кръжеше навън. Той го беше вдигнал, прекъсна ме, докато бях под душа. Да, в миналото се почиствах вътре в кокпита му, така че ме беше виждал в този вид. Въпреки това, изпратих дрона навън. Той не съдържаше целия му ум, просто беше решил да започне да го използва като обикновен дрон. Настаних се на пода на балкона, облегнах се на стъклената врата, която го отделяше от спалнята и погледнах навън. Зареях поглед към хълмовете от червени скали навътре, към огнено зарево. Огнената топка приличаше на експлозия замръзнала насред детонация. Гигантска сфера от светлина, която създаваше чувството, че ще погълне всичко наоколо. Беше далечна, но по-близо от когато и да било до сега. Предположих, че това ще бъде крайната ми цел тук. Все пак това беше изходът. Бях прекосила пиратската територия. Бях помогнала да победят върховенството. Сега само едно стоеше между мен и огнено зарево. Районът от пояса, който се наричаше Ничия земя. Мястото, на което грубокопачите бяха най-силни. Краткият ми сън единствено обърка нещата още повече. Спомних си гласа на Джорген. Не можех да го изоставя, нали? Няма да е за постоянно, помислих си аз. Просто кратка почивка. Около година. Щях да проучвам. Щях да се бия. Щях да отблъсквам грубокопачите. Тук обаче годините притежаваха странното свойство да се превръщат в десетилетия. Почувствах, Имах чувството, че се намирам на ръба на скала. Трябваше да бъда откровена със себе си. Предложенията на грубокопачите нямаше да са достатъчни, за да ме задържат тук, не и сама. Нямах причина да им вярвам и много основателна причина да напредвам, докато враговете бяха нестабилни. Желанието да остана идваше от сърцето, а чувствата, които изпитвах, ставаха по-силни. Едва удържах тези чувства и ги възприемах като проява на страх. Опитах се да си представя как героите от приказките се присмиват на неочакваната ми нерешителност. Колкото и да беше странно, аз си ги представях как проявяват разбиране. Аз, аз бях родена по време на война. Почти не бях имала детство. Баща ми беше загинал по време на битка преди да навърша 8. Сърцето ми беше заякнало, докато губех приятели по време на полети, въпреки че вече не помнех нито лицата, нито имената им. Никога не бях имала други възможности в живота можех или да се бия, или да се оставя да бъда унищожена. Сега обаче видях, че това не е единственият начин на живот. За пръв път имах шанс да избягам от войната. Трябваше да помисля над това, как и иначе, и Хешо, и Ембот мълчаха. Тримата седяхме мълчаливо. Бяхме като публика на един от военните паради у дома. Само, че нашият източник на забавление беше далечното, невероятно огнено зарево. Това ли представлява слънцето? попитах най-сетне. Не, отвърна Хешо. Затварям очи и светлината пари клепките ми, но тук няма топлина. Това е като призрак на едно слънце. Труп на слънце, оставен след като топлината си е отишла. Малко прилича на слънце, каза Ембот. За сега Хешо приемаше нормално присъствието му, въпреки че аз бях предупредила Кицен да не го споменава пред другите. Същевременно нещо не е наред много по-малко е от слънце, например. Това малко ли е? Попитах. От това близко място огнено зарево заемаше огромна част от хоризонта. За звезда? Да, отвърна Ембот. Тази сфера, ако мога да съдя по данните си, е малка част от размера на земната луна. Можеше да е неутронна звезда, ако бяхме в някъде, което щеше да направи метафората на лорд Хешо много точна. Както и да е, не трябва да е толкова студено след като изпуска такава светлина. Приведох се напред и се опитах да си представя чувството, което създава слънцето. Повечето ми прадеди бяха живели на място, където топлината е идвала от небето. Никога не се бях чувствала толкова далече от тях, както в този момент, докато седях пред странната светлина в никъде. Мислех над проявата си на страх. През времето, прекарано със звездна ескадра, бях научила, че не съм страхливка в традиционния смисъл. Не се страхувах от битки. Не бягах от опасностите. Само че тук ми се предлагаше различна възможност. Пред мен имаше начин да избягам от войната, дори от отговорностите, каквито и да бяха те. Гробокопачите ми казаха, заявих тихо, че ще ме оставят на мира, ако се съглася да не продължавам по пътеката на старейшините. Дори намекнаха, че ще се отдръпнат от оговорката с Уинзик. Любопитно отбелязаем бот. Защо им трябва да правят подобно предложение? страхуват се от мен, отвърнах. Предложиха примирие. Много им е неприятно присъствието ми тук, но са готови да го изтърпят, за да не ескалират с блъсъците ни. Ами, ако продължим, попитаем Бот, ще приемат това за агресия. Ще направят всичко по силите си, за да ни спрат. Дилема. Обобщи е бот Не и ако остана. Прошепнах. Чет иска да тръгна да проучвам заедно с него, а дребосъчка иска да обучавам хората й. И двамата ми направиха предложение. Приведох се напред, стиснала ръце, без да поглеждам дрона. Каква е вероятността грубокопачите да удържат на обещанието си? Попита той. Пак този въпрос. Трудно е да се каже. Отвърнах. Сега се страхуват, но кой знае, нямаме доказателства, че може да им се вярва. Ако Уинзик, например, се обърне към мен с подобно предложение, ще го отхвърля на мига. Любопитно отвърна бот. Спенса, признавам, че мислих над собствената си дилема. Погледнах дрона. Какво? Старият ми кораб. Обясни той, имаше специални схеми, които ми даваха възможност да действам в никъде. Затова мога да мисля достатъчно бързо, за да, ами, за да бъда себе си. Докато дронът, помниш ли как говорех, когато ме откри него? Бавно! Спомних си аз, сякаш произнасяше с усилие всяка дума. Само предполагам, обясни той че като съм в пояса работя по-бързо, без значение в каква машина се намирам. Само че старият ми кораб, онзи, който ми даваше възможност да мисля така добре в някъде, беше разрушен. Между другото, вече не те виня за това. Ставам наистина зрял, нали? Усмихнах се. Както и да е, продължи той. Ако напуснем това място, какво ще стане с мен? Пак ли ще започна да мисля така, сякаш процесорите ми са направени от на каша, не знам, признах. Струва ми се, поне за известно време, това ще бъде неизбежно. Мислих по този въпрос, каза той. Мисля от седмици. И взех решение. Готов съм да се върна. Трябва да спечелим войната. Реших, че ще се опитам да се вселя в най-добрите компютри, които имаме. Може би някой от онези на платформите. Мисля, че от мен ще излезе превъзходна космическа станция, нали? Ако не това, Можем да откраднем схемите, които Уинзик е направил, докато е разглобявал стария ми кораб. Тогава ще ми създадем хубав нов мозък. Както и да я е реших, че ако ти се върнеш, идвам с теб. Аз просто, просто мислех, че трябва да ти кажа. Ангели небесни. Той беше много по-смел от мен. Засрамих се, задето не бяха забелязала дилемата, която бе пред него. Тези тревожни мисли са го измъчвали, откакто дойдохме тук. Какви приятели само имах. Като казах, приятели, отново се замислих. Как щях да се изправя пред Джорген, ако реша да остана? Част от мен обаче знаеше, че не мога да мисля за неговите нужди, нито пък за решенията на Ембот. Трябваше да реша какво искам аз, не да избирам бъдещето си заради онова, което други хора. Дори Джорген щяха да искат да направя. Този път трябваше да мисля първо за себе си. Погледнах Хешо и се запитах няма ли да се включи в разговора. Той обаче продължаваше да седи в поза за медитация, затвори очи. М. Бот, казах. Целият ми живот е бил свързан с войната на метален рой. Не виня никого, освен може би крелените. За това правихме нужното, за да оцелеем. Само че, уморена съм. Умръзна ми да гледам как умират хора. Умръзна ми да посвещавам бъдещето си на една война. Да живея непрекъснато изложена на стрес. Какво дължа на метален рой? Колко се очаква да плащам, дронът се завъртя около мен, мълча дълго и най-сетне го погледнах. Как само ми се искаше да е човек, за да видя отвращението по лицето му. Заслужавах го заради начина по който говорех. Той обаче беше изкуствен интелект. Да, има известен смисъл, каза той. Трябваше да съм напълно откровена с него. Трябваше да изкажа всичко, което ме измъчваше. Има и друга причина, поради която искам да остана, казах. Всичко това много ми харесва. Мога да се впусна в приключения с чет, а буквално ме боготворят. Все едно живея в приказка. Винаги съм искала това, ембот. Тук мога да го постигна. Мога да летя. Мога да преживея приключения, мога да се опълча на върховенството. Мога да водя двубой. Да живея. Това прекъсна ме той. Има повече смисъл, като те знам какво представляваш. Лорд Хешо, повиках глас имам нужда от мъдростта ти. Мъдростта ме изостави, малка сестричке воин, каза той. Мъдростта се ражда с опита, а аз нямам такъв. Усещам мъдрост дори в този отговор, казах му аз. Страхливка ли съм, задето избирам да остана? Не, че се страхувам да не умра, като продължа, просто. Умръзнало ти е да жертваш онова, което искаш, за доброто на хората ти, довърши Хешо. Да, прошепнах, това не е проява на страх, ами егоизъм, отвърна той. Трепнах. Както и да е, продължи той. Задълженията не трябва да се приемат без въпроси. Дългът може да бъде мотив, но не бива да се превръща в извинение. В битката ти имали чест и добродетели? Припокривали се с моралния ти Не знам дали изобщо съм мислила за всичко това, признах. Искам да кажа, че имаше враг, а ние бяхме срещу него. Аз се бях насочила срещу врага и действах. Това не беше точно така. След като живях сред враговете, обясних. Научих, че нещата не са толкова прости. Държа да подчертая, че не открих, че каузата им е справедлива. Разбрах единствено, че някои от тях не са злонамерени. Бяха просто същества. По някаква случайност следваха някой, който беше злонамерен. Чудесно, отвърна той. Оставила си зад себе си мирогледа на дете. Той отвори едното си око. Наколко си сред твоя вид, млада подрастваща, уточних. Тогава поставям под въпрос ценностите на обществото, което ти е позволило да си толкова наивна толкова дълго, заяви той. Сред първите уроци, които трябва да научи един воин, е, че прекият му враг. Онзи, когато трябва да убие. Просто се опитва да оцелее. Войниците си приличат независимо на коя страна са. Ами, не знам дали някой от нас знаеше кой е врагът, казах. Единствено, че се опитваха да ни унищожат. И си мислех, ти нали каза, че не помниш достатъчно, за да си мъдър? Хешо, изглежда, продължи той, че задаваш правилните въпроси. Не знам защо казвам тези неща, знам само, че са истина. Той затвори отново очи. Ти не си страхливка, нито си егоист, след като си наясно, че пред теб има варианти, сестрички воин. Не можеш да бъдеш преценена по въпросите, които задаваш единствено по онова, което правиш с тях. Хешо си беше същият, с спомените или без тях. Онова, което ме плашеше, беше, че аз съм такава, каквато съм. Видях какво ще се случи, ако остана. Щях да стана като чет. Всички, които познавах, дори човекът, който бях, щяха да избледнеят. Щях да помня единствено приказките и да стана много подобна на една от героините в тях. Щях да забравя всичко и да позволя онази част от мен, която винаги искаше да поеме контрола и да се хвали, да ме завладее. След 40 години дори нямаше да помня битките за метален рой, нито дори защо съм останала тук. Но пък щях да се насладя на всяка минута. Станах и отидох до самия край на балкона, погледнах към огромната, ярка бяла светлина, в която открихме кота. Тя сякаш поглъщаше всичко, което се приближеше. Сливаше го със светлината. Затворих очи и протегнах сетива към татко символът на реалността, все още беше наблизо. Предполагах, че не знайно как това е душата му, макар да нямах доказателство. Може би тък му в това исках да повярвам. Можех ли да се изправя пред него? Можех ли, след като бях разкъсвана от съмнения, усещах го. Това чувство, което ме водеше и ме подкрепеше през всичкото време. Наистина ли беше баща ми? Знаех, че не е нито бабчето, нито Джорген. Така че, възможно ли бе да е Господ? Можеше ли да е той, какъвто го описваха в книгата на светците, значката докосна ума ми. Приветстваме. Искаше да отида при нея веднага. Бях ли достатъчно храбра, за да го направя? Чакайте тук, наредих на Хешо и Ембот. След малко се връщам. Излязох в коридора пред стаята си. Светлините разкриваха декор, който ми се стори прекалено изтънчен. Кафяв килим, стени с шарки. Затворих отново очи, и се подпрях с една ръка на стената. Усещането беше странно, като хартия. Бях свикнала с гладък метал или груба скала. Поех бавно, с затворени очи, търсех онзи ум. Търсех татко. Преди изпратих аз, ти ми помогна за спомените от живота ми на метален рой. Можеш ли да го направиш отново? Любопитство. Защото трябва да изпитам чувство на вина. Помислих си аз, за да се насиля да се върна. Онова, което усетих, ми подейства като шокова вълна. Не бяха спомените, за които молех. Не беше заклеймяване. Беше позволение. Тиха, нежна проява на разбиране. Нямаше думи, единствено значение. Всичко е наред. Болката ти е истинска. Страстта ти е реална. Можеш да избереш. Всичко е наред. Чувствата ме разтърсиха. Отпуснах се на колене, наведох глава. Не очаквах подобно нещо определено не беше онова, което исках. Имах нужда от чувство на вина, което да ме тласне напред. Но това разрешение беше настоятелно. Да, имаше някои, които щяха да бъдат тъжни или гневни, ако не се върнех. Никой обаче нямаше да каже, че не съм изпълнила своята част. Опитът за примирие с грубокопачите беше достатъчно достоверен за да пробвам. А дори да не беше, от нас не трябваше да се иска да даваме, докато не бъдем изцедени това не беше любов. Можех да остана. Заслужавах да остана, стига да исках. Този познат ум не се опитваше да ме убеди. Той ми даде позволение да се отпусна, да направя онова, което наистина исках. Изтеглих се до стената, подпрях глава на коленете, усетих топлината, която ме заля. Накрая оставих да излезе с сълзи. Сякаш бях пълна до пръсване. Не можех да обясня защо плача. Това не бяха сълзи нито на мъка, нито на радост. Бяха просто сълзи. Не мога да определя колко време съм стояла така, но ми се струва, че изгубеното време се дължеше на странните ефекти на никъде. Най-сетне оставих всичко да излезе от мен и се упомних, седнала в тихия коридор, необичайно спокойна. Все още не бях взела решение, но имах нужда да стисна в ръка значката. Трябваше да разбера със сигурност дали тя носи душата на татко. Изправих се и тръгнах да я търся, свързана като със светлинно въже с другия ум. Напредвах неразумно бързо. На партера влязох в огромна стая с маси, дълга почти като писта. Ангели небесни, да не би това да беше столът. Тези полилеи изглеждаха така, сякаш са пламнали. Умът беше наблизо. Неколци на пирати бяха в стола в момента, включително Максим и човек, който ми се стори смътно познат. Бях ли го виждала преди, той носеше символа на групировката Дъската на Смъртта. Максим ми помаха приятелски но аз кимнах разсеяно, усещах как ме притегля. Отидох от страни на стаята, където след като потърсих малко открих разхлабен контакт. Изтръгнах го от стената и зад него намерих тайна ниша. Вътре имаше два предмета – значката ми и малко плюшено животинче. Приличаше малко на извънземно куче, ако можех да съдя по формата на лицето и лапите. И двете бяха потънали в пепел на реалността. Не ми трябваше описание, за да разбера, че плюшеното животинче е символът на базата. Как се беше озовал тук? Скрихме се, обясни значката ми с впечатление, не с думи, когато започна боят. Някои бяха готови да ни откраднат. Само като видях пепелта на реалността, се почувствах по-добре. Бях по-свързана с онази, която бях преди. Колко е хубаво да те държа в ръка, казах на значката. Благодаря ти, много ти благодаря за помощта. В отговор чух характерното. И щастливо тръбене, което се разнесе от значката.